Слава да бъде на името ти, Господи! Благодарим и ти, че ни подаряваш днешния ден, че ни забираш на следобедна молитва. Молим и те, благослови ни, помилуй ни, приеми ни такива, каквито сме. Господи, имаме нужда от Твоята подкрепа, от Твоята защита. Имаме нужда, Господи, от Твоите изобличения, наставления, поправления, насърчения, утешения, изцеления и спасения на душите ни. Благодарим Ти, Господи, за тая надежда, която ни даваш и за откровенията, които ни даваш за Твоите чуда, които отваряш небето за тях. Молим и Те, Господи Исусе Христе, за Твоята благодат на това събрание. Молим и Ти, Души Святи, за Твоето ръководство на това събрание. Ти ни ръководи, Ти ни давай думите, Ти ни припомни всичко, каквото Господ Исус Христос е говорил, защото в Неговите думи има дух и живот. Помилвай ни, благослови ни, с нас и при нас остани, Души на истината, желаеме да ходим в тесния път, да минем през тесната врата и да чуем Твоя бащински глас, влез в радостта на Господарец. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти, бъди с нас, Души Святи и ръководи ни. Амин. Thank you.
помолихме се за една много тежко болна сестра Димитринка. Ние я посетихме. Тя беше в много тежко състояние. Лекарите бяха и казали от Пловдив, ти кога би идва, кога би си да живееш. И тя на 35 години. И когато говорихме, казах ми за мирния договор, тя се гласи. Повяда си по мирния договор. Молихме се, тя каза, че нещо тук в гърдите, дето е мъчало и чезнало, олекнало е. И аз си казах да стане, да се изправи. Не мога, обаче снаха и там и помогна, тя се изправи. Постоя малко до леглото. Но след 3 дни ние си дойдохме. Нейната снаха, тя има дъщеря, която е незряща, слепо родена от дете. Нейната внучка сънува сън. А снаха и казва, че малко преди да си замине, както си е лежала и изведнъж започнала да се усмихва. И така и така. А внучката й сънува, че баба й стои пред съдя. И съдята преглежда записаното в дело и казва, няма смъртни грехове. И когато съдята казва, няма смъртни грехове, тя започва леко да се издига нагоре. Но като тръгва нагоре, държи в ръката си мирния договор на грешника с небето. И казва на внучката си, виждам от небето много хора ме приветстват, радостни и усмихнати. И както върви така нагоре, казва, продължава да говори, нали, и тя чува внучката и че казва, пускат ме в небесното царство, това възможно ли е? И изведнъж се отдалечава, вика в просторите нагоре, ами и честно баба. Ето ги те, нали, божествени ръце. Ето го този мирен договор, с който се подиграват някои пастири. Тая женица, нали, трактористка е била, грешила и така като всички хора. Грешила ми, грешила съм. Това прави, това изповяда си греховете. Последния момент и тръгва с мирния договор нагоре и дяволите стоят на страна. Сключих мирен договор с Небесното царство. И така, ето как Святия Дух утешава близките, защото това, тая сестричка много и беше мъчно за баба и баба я отгледала. Дали? Но тя си премина, жената, но си премина с вяра в Бога. Дай Боже, всеки един от нас, когато дойде това време, дали, да каже в момента, ама пускат ме в рая, възможно ли е това? Защото, доколкото знам, ония, които са много самонадеяни, ще се разминат. Които казват, небето ми е сигурно на мен. Нали? Понеже така съм ви казал. Видях една сутрин, на една стена се написва, говори, себе праведните няма да влезат в небесното царство. Себе праведните няма да влезат в небесното царство. Те, които се мислят за праведни. Те са непогрешими, те са правени, те всичко знаят и всичко могат. За съжаление, снощи бяхме при една тежко болна, наистина на смъртен удар, тя не може да говори, но като се помолихме, и дойде сила така и започва да отговаря, нали, да, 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 тя изобщо шептеше. Но там заварихме две сестри от Божия църква и една явно е православна, защото като заговорихме за някои работи и усетих, нали, че така и сестра и там. Но тия милички сестри с такова самочувствие, ние не спасени, ние сме, ала. Не сте бе, момичета, не сте бе, не сте спасени бе, всеки ден грешите. И днеска сте грешили.
И днеска грешите. Какво греши? Еме сега, говорите тук при болната, че тя няма да бъде и цара. Айде, ако обичате, напуснете тази. Излезте, защото пречно. Хора, които са самочувствие и те знаят всичко, защото я виждат, ама Господ възкресява мъртви. И ако утре тя жена стане и бъде и царена, ти си лъже пророчица, като казваш, няма да стане. Разбирате ли какво прави? Разбирам докторите. Ти си болен от тези значива болен. Казвам му истина. Ама ние християните трябва да сме мъдри. Не можеш да отидеш при болни и духа. Ти си загубен, ти няма да здравееш, ти си болен от тези значива болен. Или няма да стане, няма да бъдеш и царен и така да. Така че вярвайте, че Господ е отворил небето 24 часа в денонощието и който иска, може да влезе всеки момент. Ама трябва да кажеш, грешен съм, искам да скуча мир в небето до цар. И Господ казва, добре, заповядай, но трябва да се отречеш от себе си. От Сатана, от Духа на Антихриста, от Лъжен пророк, от партията, от социализма, от комунизма, от демокрацията и от всичко останало. И да ме приемеш за Твой Господ и Спасител. Приемам те, Господи! Блест в радостта на Господаря си. Ето такива хора, които... Възможно ли е? Възможно ли е? Възможно е. И съзирам аз блажен, как трогателна любов. Те простират се към мен от самия Христ. Кръст Христов. Продължава брат Мирослав. Тъй в това отчаяние трябва да дойдеш. Некои ден у нас да се обади по интернет или да му кажеш, че това е временно. Другата страна пък е, че аз съм много грешен и Господ не може да ме спаси. Много съм грешен. И дявол ни потътува в едната страна, че ние сме вече спасени, завинаги спасени, което е лъжа и което го виждаме от живота. Какво става с някои сега една сестра, един и син е в Америка, другия в Лондон и двамата се отричат от вярата на родителите си, а те са според учението там на Спържани, на други техни учители, те са спасени и завинаги спасени. Обаче не са спасени и завинаги спасени. За миг се печели небесното царство и за миг се губи. За един миг може да загубиш небесното царство и да се намериш в пада. Казвайте още една песен. 164. По-силно. 164. 161. Аз мога ли да кажа само, че това ще е изпенен. Чакай да кажа цитата ли. Време на сън, Святия Дух ми дава песента, Бог ще те носи на своите ръце. Какво? Бог ще те носи на своите ръце. 556. И това ми е в съна, не е така. 556. 556. Бог ще те носи на твоите ръце. Един въпрос за пояснение. Да. Тази жена вършила ли е за свидетелство и се, че, не, че няма смъртни грехове, но защото ли са простени и са заличени или наистина през живота си защото не е извършено? Защото по мирния договор се изповяда. И изповяда греха си. Не, че не ги е извършила. Да, е извършила грехове. Но ги изповяда и се прощава. Разберете го. Изповядайте греховете си и молете си ние с нощи също и казваме на тия сестри там. А ние ще си ги изповядаме на Господ. А нема на Господ, тук е апостол Яков. Той не е апостол Яков. Апостол Яков ги е записал, а ги е казал Святия Дух. Казал ги е Господ. Изповядвайте един други му греховете си и молете се един за друг, за да се и царите. Това е условието. Не, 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 ние си ги изповядаме. Изповядайте си. Изповядайте си. Тая жена, между другото, нали, тя каза, че мрази е тървата. Едната е търва, е вярваща, но се занимава с магиосничество.
постоянно вика намираме яйца, боклуци, нали, и така нататък, и се занимава, и аз не мога да я обичам. Викам, не можеш, ама трябва да я обичам. Тя е търва, значи, на мъжа и на брат, жена, нали така? Айде сега, повтарай се с мен. Господи, помогни ми да и проста на моята е търва. Моля ти се, помогни ми, Господи. Помогни ми да я обичам, Господи. Помогни ми един път, втори, трети, на четвъртия път. Господи, аз от сърце и прощавам. И сега викам, а сега провери себе. Прости ли? Абе, простих и бе, простих. Ако не беше и простила, няма да влезе в тебе. Разберете го, това е. Нека се подиграват братята, пастири с мирния договор. Ма тая жена с мирния договор върви нагоре в небето и дяволите бегат. Включила е мир с небето, край. Изповядала се и грехове. Освободила се от проклятието. Така че, това е пътя. Изповядате и какво става? Тази прегръдка трябва да я сещаме. Когато се молиме, трябва да усетиме тази прегръдка. Дали? Когато се молихме за прошка на греховете на баща ми, той вика, бе, някаква медовина идва върху мене, нещо много хубаво, какво е това, бе, нещо ме обгръща, какво е това? Помазанието на Святия Дух, присъствието на Святия Дух. Добре, кой номер беше, забрай? 556. Ало и се, на сестрата трябва да видите. 556. Бог ще те носи на своите ръце, има мир винаги в твоето сърце, има Той глас на тебе да ви. Бог е любов и с любов те крепи. Бог ще те носи на своите ръце, любите както бащата дете. Бог е любов и на теб ми роди, здраво във вярата ти застърни. Бог ще те носи, когато вървиш, Той ще те чуе, то ти помолиш. Вярвай, макар че е тъмна нощта, буден бъди, за да срещнеш деня. Бог ще те носи на своите ръце, люби те, както бащата дете. Бог е любов и на теб ми люби, здраво във вярата ти застани. Давам утеха в часа на скръпта, в старо си вищам почука смърта. Здраво във вярата ти застани, Бог е любов и на теб ми лужи. Бог е любов и на твоите ръце, любите просто бащата дете. Бог е любов и на теб ми лужи, здраво във вярата. Айде да ме прочетем. Бог ще те носи на своите ръце. Мир имай винаги в твоето сърце. Имай Той глас и на теб, тебе да бди. Бог е любов и с любов те крепи. Бог ще те носи на своите ръце. Любите, както бащата дете. Бог е любов и на теб мило бди. Здраво във вярата ти застани. Бог ще те носи, когато вървиш. Той ще те чуе, щом тихо мълвиш. Вярвай, макар, че е тъмна нощта. Буден бъди, за да срещнеш деня. Дава утеха в часа на скръпта. Старост или щом почука смъртта. Здраво на вярата ти застани. Бог е любов и на теб мило бди. Бог ще те носи на своите ръце. Любите както бащата дете. Бог е любов и на тебе мило бди. Здраво във вярата ти застани. Амин. Така е. Вярвайте във Бога, че Той е наш баща и мило над нас бди. Не е земал стоягата, да ни предаш и да ни бие. Брат Христо предложи следващата песен, 557.
изцеление в Исусовите рани. С пропнеж дълбок и пламенна надежда се изпълних при Исуса, щом се спрях. Така, продължаваме първото сборно послание на Светия апостол Петра, глава 4. И тъй, понеже Христос пострада за нас по плът, и вие се въоръжете със същата мисъл, защото който е пострадал по плът, престанал е да греши. Та през останалото в плът време да живее не вече по човешки похоти, а по воля Божия. Защото стига, дето през миналото време на живота вършихте волята на езичниците, като се бяхте предали на разпътство похоти, мъжелоство, скотолоство, лоши помисли, пиянство, срамни гощавки и препивки и на нечисти идолослужения. Затова те се и чудят, че вие не припкате заедно с тях в същото прекомерно разпътство и ви корят. Те ще дадат отговор на оногова, който е готов да съди живи и мъртви. Затова именно и на мъртвите беше благовествано, за да бъдат съдени по плът като човеци и да живеят по Бога духом. Но близо е края на всичко и тъй бъдете благоразумни и бодърствайте в молитви. И най-вече имайте усърдна любов един към други, защото любовта покрива много грехове.
Бъдете странолюбиви един към друг без робот. Служете едни другиму всеки с една любов, каквато е приел, като добри разпоредници на много различната Божия благодат. Говори ли някой, нека говори като Божии думи, прислужва ли някой, нека прислужва по силата, която Бог дава, за да се прослави във всичко Бог чрез Исуса Христа, чиято слава и владичество е во веки веков. Амин. Възлюблени, не се чудете на огненото изкушение, що се праща вам за изпитание като за случка, странна за вас. Но доколкото участвате в страданията на Христа, радвайте се, тъй кога се яви Неговата слава, да се възрадвате и развеселите. Ако ви корят за име Христово, блаженни сте, защото Духът на славата и Духът Божий почива върху вас. От тяхна страна Той се бива хулен, а от ваша прославен. Никой проче от вас да не страда като убиец или крадец, или злосторник, или като посегател на чуждо. Но ако страда като християнин, да се не срамува, а да прославя Бога за такава участ, защото време е да почне съдът от Божия дом. Ако пък почне първом от нас, какъв ли ще е краят на ония, които се не покоряват на Божието Евангелие? И ако праведникът едвам се спасява, нечестивецът и грешникът де ще се яви? И тъй ония, които страдат по волята на Бога, нека предадат Нему като на верен Създател душите си, правейки добро. Амин. Така, може да седим. Четвъртата глава от първото послание на апостол Петър. Сега е модерно едно учение на просперитета, което идва от Америка, от Канада, и се счита, че християни, които боледуват или са бедни, те са под проклятие, те са проколнати. А ето тук тая глава започва с опровержение на това, на тая ерес. Още първият стих казва: понеже Христос пострада по плът, въоръжете се със същата мисъл, че и вие ще пострадате. Въоръжете се, че ще минете през изпитания, през страдания, за да бъдем изпитани. Както златото се изпитва пред огъня, така и ние ще бъдем изпитани. Горко на ония християни, които през целия си живот не са били изпитани, не са участвали в никакви, не са имали никакви проблеми, не са боледували с нищо. Горко на такива християни. Горко им. Знаете ли защо? Защото те стават жестоки. Човек, който не е страдал, човек, който не е имал, е бил в недоимък, който всичко му е наред, той става жесток. Той не може да се чувства на другия. Той не може да чувства на боли. Той не може да се чувства. И затова не се чудете на огнените изпитания, които идват при вас. Не се чудете. През много скърби ще влезете в небесното царство. А днешните проповедници казват: през много радости, през много успехи, през много богатства ще влезете в небесното царство. Но това е лъжа. Това не то противоречи на Божието Слово. Наистина Бог се грижи за нас. Благодарим Им. Някой от вас нощи легла ли си гладен? Не. Не. Намери се, какво да хапне. Може и по-скромно да живеем. Но това учение, което се проповядва в България по евангелските църкви, е ерес. Ако човек е болен, ако човек е беден, той е под проклятие. Това е лъжа. Исус казва: винаги ще имате сиромаси между себе си.
Това учение, което се проповядва, е комунистическо учение. Братство, равенство и свобода. Няма да стане. Няма да стане. Може да гърмат колкото си искат. И от запад, и от изток ние ще направим така, че хората ще бъдат доволни, ще има всичко, ще има ядене, ще има пиене. Друз в Албания има ли? Къде отиде яденето и пиене? Къде отидоха веселбите? Къде отидаха? Мръзна там на палатки. Верно, добре е. Изпитва Господ народите. Какво ще стане? Обаче, миналия път брат Димитър говори за Йосафатовата долина, където ще дойдат доволните, богатите. Той каза там за... чита се, че там е пълно с такива бисери, под тая планина е пълна с диаманти и като минахме ние там с рейса, екскурзоводката казва, виждате ли това здание, грамадно здание, може би 10 етажно. То нема прозорци. То е пълно с диаманти, събрани от целия свят. Това здание е пълно с диаманти. И сега, така казват писанията и пророците. Ще дойдат, мисля, че пророк Йов говори за, също и Иеремия говори за тая Йосафатова планина. Ще дойдат да делат користи, да делат користи, да заграбят това, което евреите донесоха от целия свят. Ще си съберат там. Тия богаташите, ще си съберат тия, които не са болни, които нямат проблеми. И в един миг ще ги постигне злото. В един миг. Затова не го вярвайте това учение. Обаждат ми се от Финландия, брат Йордан, от Швеция, брат Георги. Не, обратно, брат Йордан от Швеция, брат Георги от Финландия. Тука, който е беден, християнин, който е беден, който е болен, е учител за проколба. И не се занимават с него. Не се занимават. Ти си проколба. Щом си болен, щом си беден, ти си проколба. Това да не бъде при нас, защото чрез болните, чрез бедните, Бог ни изпитва нас, всеки един от нас. Какво ще бъде нашето отношение към бедния, към болния, какво ще бъде нашето отношение? И така не се чудете, че тия неща ще се случат с нас. Въоръжете се с тая мисъл. Въоръжете се, че както Исус страда, така и вие ще страдате. Ако сте истински християни, ако не сте истински християни, ще ви хвалят. Няма да страдат. Ще ви ръкопляскат. Нали миналия път говорихме за хвалбите. Писано е, в устата на Исус не се намери лъст, не се намери да похвали някой. Някой да похвали. Особено след като си заминат някой от големците, дали били те политици или такива патриарци или пастири или каквито и да са, хвалби до небесата, ама дали така, дали е истина, дали е така, дали е така. И тук ни напомня, припомня ни за това време, когато сме живели в грехове и в похоти, достатъчно да се забравят тия неща и да тръгнем в пътя на чистотата и да търсим святостта и общението с живия, възкръсналия Господ. А тия, които продължават в този начин на живот, ще дават отговор пред Оня, който ще съди живи и мъртви. Ще има съд на живи и мъртви.
все повече и повече се откриват около нас хора, които се занимават с магиосничество. Нали, Йордан, който седеше тук, отиват си на село, отваря печката, вътре печката и яйце. Яйцето, кокошката не може да отвори печката и да снесе там яйцето. Това са магиосници, които носят тия яйца в гробищата, седат там няколко две денонощи и ги носят некъде тоя да пипне яйцето, за да стане нечист. А като стане нечист, те вече са изпратени магиостически духове там да ги поразяват. И не си дават сметка, че тия духове, с които те работят, се връщат върху главите. И страдат техното поколение. И страдат тяхното поколение на такива хора. Но те ще бъдат съдени, ако не се покаят, и очаква вечния огън. Така пише 21 глава, 22 глава на Откровение. Видя големия бял престол, и който не бе записан в книгата на живота, беше хвърлен в огненото жупелно езеро. Там ще бъдат магиосници, блудници, прелюбодейци, предатели и така нататък. Каквито са вършили тия дела, там ще бъдат огненото езеро. Има ли шанс за тях? Има! Да сключат мирен договор с Небесното царство. Сега, докато са живи. Да признаят греховете си, да кажат, вършихме ги тия гносоти. Какво сте вършили? Вършихме ги. Разпътство, походи, мъжелоство, скотолоство, лоши помисли, пиянства, разпивки, срамни гущавки и препивки и нечестиви идолослужения. Нечестиво идолослужение. Сега няма такива служения, както някога имало е отделни богове. Юпитер, Сатурн, не знам кои на всеки принасят. Но сега има други богове. Сега има други богове, на които хората принасят жертви, нервират се, карат се и ние виждаме как има хора, които не могат да се разделят с една книга. Една книга, в която се хули нашия Господ Исус Христос и те не могат да се разделят с нея. Вързани са там за книга. Не могат и няма да бъдат и царени. Защото там стои дявола и казва, аз съм тук на почет, ти ме гониш, обаче домакина казва, ми е оказал гостоприемство на мене, ти можеш да ме гониш, но аз няма да напусна, защото съм на почет. И така, такива хора, които не могат да се оттърсят от тия неща, от идолослуженията, от походите, ще бъдат съдени. Ще бъдат съдени и ще бъдат осъдени. Какво да направят? Да молят Бога за помощ. Помощ. Помогни ми, Господи, да остават цигари. Помогни ми да остават похотите. Помогни ми да остава алкохола. Помогни ми да остава греха. Помогни ми, Господи. И Той има начин да ти помогне. И тук да отговорим на братята адвентисти, които такива дебели книги пишат, че нямало душа, че помрели човек, край, до там е всичко, че няма вече памет, че няма спомен, няма памет и всичко свършва до там. Обаче, как ще отговорите, господа адвентисти, на тия думи? За това именно и на мъртвите беше благовестено. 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 За да бъдат съдени по плът като човеци, а да живеят по Бога духом. Как може на мъртви да се благовества? Предната глава
апостол Петър пише: Исус слезна с духа си, когато умря, тъмницата и благовества на ония, които беха непокорни по времето на Ной. Непокорни да чуят. Това е една тайна. И тия, които проповядат, че няма душа, няма как да обяснат тия стихове. Има още стихове в Библията, които говорят по този въпрос. Там вече те хитруват. Умря Лазар и ангелите го занесеха в лоното на Авраам. Умря богаташа и занесен беше на Маки. Какво занесоха? Какво занесоха ангелите? Какво занесоха? Тялото ли? Тялото е в земята. Умря Лазар и го погребаха. И ангелите занесоха. Какво занесоха? Занесоха душата му. А тия брати казват, нема душа. Ами Исус Христос им е разказал, вика, тая притча, за да ги плаши да не грешат, вика. Да не грешат, да ги плаши. Какво ще ги плаши? Той им казва истина. И понеже познимах съседи такива, които си преминаха и сега са видяли, че душите не спят, не спат. Нали? Много бяха упорити. Нали? Аз вярвам, че Бог им ще им признае това, че са пазили съботния ден. Една събота идвам от пазара и си носа в едно, един плик. Брат Петър, къде си ходил? На пазара. И какво си правил? Купих си, викам, един хлеб и едно кисело мляко. Ау! Такъв голем грех да направиш, вика в съд. Ма какво съм грешил, бе, сестра? Ма не може в събота да купуваш, бе. Не може да купуваш. Абе, не се притеснявай, бе. Не се притеснявай. И си преминаха хората и сега са видяли. А, няма, заспеш ти край, вика, няма душа. Ще видиш, че няма душа. Сега са видяли, милички. И така, тия стихове са дадени тук и там, за да се замислим и да разберем. А тия сънища, тия откровения, къде е това откровение на това момиче, това са, вижда баба си, че лети в небето. И хората, ангелите я приветстват и отварят и небето и така казват. Приемат ме в небесното царство. Възможно ли е това? Как е възможно? Възможно е. Какво приеха? Тялото ли? И тялото го погребаха. Тялото са го погребали. Или ще бъдем приемени, или съдята ще каже, не може, има смъртни грехове. Не си ги изповядал. Не си си изповядал греховете. Не си се молил за прошка на греховете. Вършил си смъртни грехове. Какъв си бил? Понеже сънувах сън. Сънувах брат Димитър Куличев преди време, нали? Аз съм ви казвал, че той ми казва, че проповядвай откровение. 21 глава, 27 стих. И няма да влезе в него нищо нечисто, нито които вършат гнусни работи и лъжа, а само ние, които са записани в книгата на живота при Агнеца. И 20 глава, 12 стих, да видим къде е 12. Ето и да скоро и отплатата ми е с мене, за да въздам всеки му според делата му. И 15. А вън са сетата, магьосниците, блудниците, убийците, идолослужителите и всеки, който обича и върши лъжа. И върши лъжа. Могат ли тия магьосници, блудници, убийци да влезат в небесното царство и лъжците? Могат, ако се покаят. Ако сключат мирен договор с небесното царство, изповядат греховете си и се върнат и се покаят. И тъй, имайте усърдна любов едни към други,
Защото любовта покрива много грехове. Как покрива любовта много грехове? Некой върши зло против мене. Аз му прощавам. И греха му се прощава. Ако не му проста, и Бог не му прощава. Но и на мене няма да ми се прости. И ако се обичаме едни и други, и аз ще се греша против него, обаче той ми прощава. И така едни и други си прощаваме. И стига да не е формално православната църква, като започват постите, отиват кумовете, кумците, първо отиват при кумовете, младите отиват при старите и всеки иска прошка. Прощавай ми, когато се греших, майко, татко, куме, кумице, прощавам ти, простено ти е и ти прощавай. Стига да не е формално. Ако от сърце, това е един чудесен обичай. Но обикновено се прави, както ти тук пише, за да хапнат, да пинат, за препивки, за гущавки и на другия ден почват пак да се сърдат и пак да се коврадат едни и други и то няма полза. Прощавам от сърце, прощавам, но си има значение това, тая прошка. Ама то не трябва да бъде само 4 пъти в годината, а трябва постоянно. Постоянно да прощавам. Има една сестра, която ми се оплаква, че дома постоянно искала прошка от майка си, от баща си, а те само я ругали. Абе, стига с тия прошки, бе! Стига си ли занимава вашите прошки? Обаче аз като сгреша една дума или нещо, скърба баща ми или майка ми, тичам, майко, прости ми. Стига с тия прошки! Прощавайте! Толкова ли е трудно, като ти искат прошки да кажат, прощавам те. Толкова ли е трудно пак да поискаш прошки? Съжалявам. Съжалявам, приятел. Съжалявам, братко. Съжалявам, сестро. Съжалявам, прости ми. Съжалявам, прости ми. А защо не мога да прости ми? Защото си мислим и за праведно. Обаче Исус казва, ако не простите, и на вас няма да се прости. Ако искате. Ако искате да не прощавате, не прощавайте, ама и на вас няма да ви се прости. И защо не може да прости ви? Ви защото нямаме любов. Защото сме се възгордявали. Защото мислиме, че сме много праведни. И Господ като ни покаже колко сме праведни, не роптайте един против друг, защото ние често роптаем. Всеки с оная дарба, служете един другиму каквато сте приели. Някой му е дадено да говори. На мене, на брат Димитър, ни е дадено да говорим. Но трябва да говорим Божите думи, не да разсмиваме хората, не да се занимаваме с смекори, а да говорим Божиите думи и да предупреждаваме, че това Слово Божие е любов, дух и живот, но и огън, който пояжда. Това е истина. Това Слово е огън, който пояжда. Оние, които прислугват да служат с любов, и всичко да става за слава Божия. Чрез Исуса Христа. Възлюблени, не се очудвайте на огненото изкушение, що се праща вас за изпитание. Праща ли се огнено изпитание? Да знаете. За да бъдем изпитани, казвал съм го това, защото младежите, като повярва някой младеж и иска да прави чудеса, иска да гони демони, бесове, да полага ръце и изцерява болни и така, може би вече чухте,
че доста младежи са пострадали. Някои от тия войни на Христа са заминали за Америка и са се самоубивали, като се хвърляли там от небостъргача. Защото те си мислят, че това е играчка. Те си мислят, че дяволът е така нещо. Абе, дяволът е, нали, сте ги виждали. За съжаление, гледах в едно предаване един много уважаван от мене пастир, написа си на подметката Сатана и почна. Дяволе, аз те мачкам, ти си червей, ти си гасеник. Дяволе, ти си никой. Защото нямат представа какво говорят. Ако това беше невярващ човек, а това беше много повярвал младеж, разбирам, но пастир, който 50 години проповядва Евангелието, той не е ли чел никога посланието на апостол Юда? Архангел Михаил не посмя да изговори хулна дума против него, а каза: Господ да ти запрети. Архангел Михаил, началника на небесното войство, не посмя да изговори хула против Сатана, а тия хулят това, що не знаят. Те не знаят какво хулят. И тия хора пострадаха. И едва един човек на времето, по време на комунизма беше, от градско управление на МВР, цивилен, дойде дома, искам да поговоря с теб, представи си. Аз съм от градско управление на МВР. Самоубиха се младежи. Едно момиче се хвърли от 8 етаж, едно момиче се хвърли от 12 етаж. Абе, вие ли ги учите да самоубият? Абе, вие ли учите младежите да самоубият? Едно момче се обеси. Бърза се на едно въже и се обеси, да покаже колко е велик. И аз го попитах. Доколкото знам от историята, Есенин, Блок, Маяковски, Шолохов, Пеньо Пенев, Хемингуей, Веселин Андреев са си самоубили. Впрочем, Веселин Андреев самоуби след промени. Тия хора са комунисти. Църквата ли ги научи да се самоубият? Е, какво искаш да кажеш? Самоубийството е непростим грех. Преди 9 септември самоубийците не са ги погребавали в гробищата. Не са им разрешавали да ги погребават в гробищата и не са ги опявали. Не са ги опявали. Такъв е бил редът. Така че църквата предупреждава, че самоубийците директно заминават в ада. Директно заминават. И затова предупреждаваме. Внимавайте какво правите. Кой ги накара да се убият? Сатана. Сатана плезна в текста с демон на самоубийство и ги накара да скачат от 12 етаж и да се самоубият. Еликсия пък там от небостъргачите. Нали, тук дойде Росен, вика: брат Петре, бе, той се е самоубил, бе, той е на огнена вяра, какво е станало, бе? Викам, не знам какво, ми изкочили от някакъв небостъргач в Америка и се самоубил. Защо? Защото не знаят какво правят, не знаят къде вървят. Ако пък участваме в страданията на Христа, за Христа, радвайте се! Радвайте се. Така казва и в 5 глава от Матея. Възрадвайте се, ако някой страда заради Евангелието, заради църквата, заради Христа. Защото когато се яви Неговата слава, ще се възрадвате и ще се развеселите.
А Тома Кемпийски казва: няма такова страдание или обида, или скръб, което некой човек да е понесъл заради Бога, заради Христа и за това да не бъде стократно възнаграден. Заради Христа, да ти се присмива, че си християнин. Да те хвалят, че си християнин. Да те уволнат от работа, че си християнин. Радвай се! Ама лесно е да се каже. Тие, които беха уволнявани, знам как, какво ставаше с тях. Имаше един Емил, имах един приятел от Адвентната църква. Върва по Раковска и го гледам, той бърка в контейнера. Емил, какво правиш, бе? Уволниха ме от работа. А какво правиш? Събирам шишета, вика. Бирам шишета да ги предам, за да си купа хляб. И аз имах някаква сума, малка в мене, викам, ето ти това, нали, приятел в нужда се познава, той не ги взема. Вика, не събарай, брат ти. Не събарай, брат ти. Не искам. Разбрахте ли ми? Какъв е брат ми? Той не иска да бъде съборен, защото му давам 5 или 10 лева. Уволниха ме от работа и никъде не ми дават работа. Заради вярата. Радвай се, Емиле, защото голяма е наградата ти на небесата. Голяма е наградата ти. И тука много хора са ми казвали, приятели, абе не смея да благовествам, вика, като почна да говоря на някои хора, те почна да хулят Бога, вика. И аз ставам първопричина за хуленето на Бога. Аз съм първопричина, защото почвам да говоря за Бога. Е, тук е отговор да не се притесняваш. Ако ви корят за име Христово, блаженни сте, защото духът на славата и духът Божий почиват върху вас. От тяхна страна той бива хулен, а от ваша прославен. От ваша прослава. Не се срамувайте да благовествате, не се страхувайте, че ще станете първо причина. Те да си хулат, те пак си хулат. Спомням се един случай, казвал съм и го, може би, седа си в стола, седнах там, обядвам и идва един Цецо там, беше в партийното бюро. Пешо, мога ли да седна на твоята маса? Ами, викам, може, тя маса не е моя, викам, тя е на завода, тя е на стола. Абе, не бе, при теб да седна. Добре, седни. Как си, какво правиш? Благодаря на Бога, добре съм. Слава на Бога. Какво? Взема си всичките такова, служи си ги на това, ти. Няма Бог! И отида на другия край на... На столовата на другия край отиде. И сега аз не съм виновен, че той хули. Аз съм казал слава на Бога, жив е Господ и той си събрал. Няма Бог! Милички. А беше добър човек, иначе дружи любив, ама като чу думата Бог, ужилен и побегне. И затова в такива случаи радвайте се, от ваша страна се прослава Господ. Обаче ние нямаме този навик. Аз съм ви казвал, пак ви казвам, трябва да придобием този навик. Как си? Горе-долу. Това нищо не значи горе-долу. Как си? Благодаря на Бога, добре. Жив Господ, благодаря на Бога, добре съм. Да се научим така да отговаряме. Спираме катаджията. Добър ден! Дал Бог добро! Той се усмихне. Погледна ми документ. Охо! 34-та! Викам да. Е,
Хайде! На добър път! Дал ти Бог добро! Чао! Очаквах, че се казва, къде си тръгнал, сега ще ми търси да проверява гуми, да проверява, той вика, айде, чао, приятен път. Като му кажеш слава на Бога, той може да скочи, така няма Бог, той си отговаря, той си отговаря. Но сме предупредени, никой от вас, християните, да не страда, като убият, крадец, гласторник или крадец, посегател на чужда. Но ако страда като християни, да не се срамува, а да прославя Бога за такава участ, че Бог е допуснал той да страда като християни. Бог е допуснал да страда като християни и за това ще бъде богато възнаграден. Защото време е да започне съда от Божия дом. Ако пък почне първо от нас, какъв ли ще е края на ония, които не се покоряват на Божието Евангелие? Какъв ли ще е краят на ония, които не се покоряват? Знае се какъв ще е краят. Краят ще бъде такъв, че 2/3 от населението на земята ще бъде унищожено и ще остане 1/3 от населението на земята. Това е. Това е краят. Ще бъдат унищожени, уния, които не се покоряват на благовестието. Ама много е жестоко. Ами да се покорят и нема да бъдат унищожени. Дойдоха галилейци и казаха на Исус. Юдеите дойдоха и казаха. Пилат смесил кръвта на галилейци с кръвта на жертвите им. Исус отговори. Вярвате ли, мислите ли, че тия галилейци беха най-грешните, че така пострадаха? Не! Не бяха най-грешни. Не казвам. Но ако не се покаяте, като тях ще пострадат. Тия дето му докладва. Ако не се покаяте, като тях ще пострадат. И мислите ли, че ония жители на Йерусалим, 18 души, които падна върху тях Силоамската кула и ги уби, беха най-грешните жители на Йерусалим. Не, не са най-грешни. Но ако жителите на Йерусалим не се покаят като тях, ще пострадат. И пострадат. И пострадат. 33-та година, значи, 50-60-30, след 37 години това пророчество на Исус се изпълни. 1 милион жители на Йерусалим загинаха, защото не пожелаха да се покаят. Не пожелаха. Видяха толкова чудеса, толкова знамения. Разбира се, някои се покаяха. И Бог беше подредил така, че да бъдат изгонени от Йерусалим. И ето това слово, ако ви гонят заради, радвайте се. Как? Ами, некои като кажеше в Йерусалим, че той е от сектата на зореите, ако е християнин, конфискуват му имота, къщата имота, а него го изгонват от Йерусалим. И като го изгониха от Йерусалим, го спасиха. И затова апостол Павел пише по-късно. С радост се оставихте да ви разграбят имотите. Нали? С радост. А ние с радост ли, ако някой ни взима нещо, се радваме и живеем. Слава на Бога! Благодаря на Бога, че вие ми взимате апартамента или къщата, или нивата и така нататък. А те с радост. Защо? Защото Святия Дух е бил с тях. И той ги изпълвал с радост. И той ги изпълвал с радост. И ще започне съда. И ако праведникът едвам се спасява, нечестивецът и грешникът де ще се яви. Праведник
в смисъла, че по-човешки сме праведници, не сме вършили смъртни грехове, не сме убивали, не сме занимават магиосничество, не сме били предатели и доносници, не сме или лъжи свидетели, или други смъртни грехове. Такъв смисъл сме праведни. Иначе човешката правда е като дрипа. И затова християните сме праведни чрез правдата на Господ Исус Христос. Но, когато бехме простени, очистени от всички тия грехове, за които пише апостол Петър, тогава трябва да започнем да живееме духом, а не по плът. И да престанем да грешим, ако сме нови творения. Ако не сме нови творения, продължаваме да си грешим. И по това познаваме. Защото много хора се бият гърдите и казват, аз съм новороден. А грешиш ли? Ами греша. А какво грешиш? И почва да ми изрежда сериозни грехове. Викам, не си новороден. Не си, ти си плътски християнин. Не си, не си духовен християнин. Духовният християнин вече вижда отдалече злото и се отклонява от него. Не се бута в злото. Вижда го отдалече и се отклонява. И затова предупреждава, това е Божие Слово. Нечестивецът, грешникът, къде ще се яви? Къде ще се яви? Знаеме къде. Ще се яви в ада. Грешникът ще запраши за ада. Нечестивецът, който върши нечестие и гнусоти, там ще се събуди. И ако праведният едвам се спасява, къде ще се яви нечестивецът? А ония, които страдат по воля Божия, нека да предадат Нему, като на верен създател душите си. Правейки добро, Господи, предавам моята душа в Твоите ръце и продължаваш да правиш добро. Господи, кой ми се обади, днеска този Петър, казва, неговата жена се моли и казва, Господи, моя дух, душа и тяло предавам в Твоите ръце. В ръцете на Исус. В ръцете на Исус, мисля, че Той ми каза. Така и вие, когато имате изкушение, когато дявола ви, моята душа принадлежи на Исус, махай се от мен, сатана. Махай се. Ще се молиме преди малко изплака сестра Розалия. Кристина я ударила много жестоко, два пъти ударила и сестра Мара Пашова. И аз си казах, такива моменти пък трябва да се потърси и медицинска помощ. И за какво е тази медицина? Милиарди левове се фърлят за медицинска помощ. Да извика бърза помощ. Пика нейната лична лекарка казва, тя е болна от шизофрения, шизофренията е нелечима, нищо не може да направи. Еми, тя може да убие майка си. Как нищо не може да направи? Нещо трябва да се направи. Нещо трябва да се направи. И вика, какво да правим, брат Петър? Викам, нищо друго не мога да кажа, освен това, което пише Библията. Той род не излиза, освен чрез пост и молитва. Това е. Пост и молитва. Това е библейският метод и начин. Но трябва да ви кажа, че няколко души има, които аз знам от опит, които от време на време ги карат в Курило, поседат там малко време, една-две седмици, като се върнат, са кротки и мирни и си идват на църква, там долу на Точна гара. И като се разбунтуват пак, пак ги вкарат за малко време, не знам кой ги правят. Сега
Някои хора, които са болни от шизофрения, казват, че им бият някакви инжекции, които били наркотици, които ги такива, че ги омаломощавали да не буйстват, нали, за известно време. Ние не можем да кажем нищо, защото нищо не разбираме. Нали, аз не съм психиатър, не съм невролог, но мога да кажа, можем да се молим за Кристина Господ да развърже този възел, да се каже къде е причината, откъде идва това зло, откъде идва. Има родово проклятие. То трябва да бъде разнищено. Трябва да се каже истина. Баба й може да се е занимала с магиосничество. Баба й може да се е занимала с магиосничество. И сега бесовете отиват върху нея. Или прабаба й от 4 поколения. Баща й може да е бил убиет. Тя казва, че дядо е бил офицер. Нали? Ходил е по фронта. Но какво е правил по фронта, ние не знаем. Но трябва да се отрече от сърце. Почитам дядо ми, прадядо ми, почитам го. Но се отричам от делата му, от греховете му, от беззаконието му. Отричам се. И тогава нещата се променят. Езекиил, цитират ми, срещат ме по превозни средства, братя там от 50-те, абе, какви ги говориш ти, бе, какви наследствени кръвят? Нема наследствени. Езекиил казва, сина нема да отговаря за греховете на баща си. Кога? Е, как кога? Въобще нема да отговаря. Има условия. Има условия. Когато види и знае за греховете на баща си, не ги одобрява и не ги повтаря, тогава няма да отговаря. А как не ги одобрява? Ви като кажа, че се отрича от греховете на дядо си и баба си. И това са, брат Димитър ги е честил, 32 души. Тия 32 души заднат са избивали, трепали християни, вършили се и ние, хоп, слава на Бога, ние сме новородени. Новородени сте, ама ете, нещата не върват. Аз съм свидетел в една евангелска църква, самоуби един дяко, самоуби си сином. И неговия племенник искаше да самоубие. И ние ходихме при него, дома крият ножове, крият донесе самоубие. Оправи се момчето, жени се, има си детенце, ходи си на работа. Обаче трябваше да направи това отричане. Ама ние нямаме такъв обичай. Ама нема обичай, бе, хора. В Библията нема обичай. В Библията има закон, който казва, аз съм Бог всемогъщ, много милостив и много жалостив. И показвам милост до хилядно поколение. Но наказвам до трета и четвърта рода. Наказвам Бог. Той наказва. И когато бащата убие, страда сина и внука. Когато майката е магиосница, страда внучката, страда до четвърто поколение. Бесовете ги атакуват. И те трябва да се покаят и да кажат, почитам, обичам майка ми, баба ми, прабаба ми. Отричат се от греховете им, но от сърце, не да му каже пред свещеника, да го изпее, както този Боян Сараев казва, идва тук с едни писъци, вика, да се изповядат и си ги изпеят. Това. И аз, вика, не видях от тия хора, които идват при мен да се изповядат, да видя една сълза. Некой да е заплакал, че е извършил някакъв грех. Изпеят си ги и готово. Отричам се от сърце и Бог вижда, не одобрявам. Ама той ми беше дядо. Ама може да ти е бил дядо. Ако е убил, кръвта на убийца вика. И те товари, идва върху тебе. Защото Бог казва, ще изискам всяка капчица кръв на невинно убитите. Всяка капчица ще бъде изискана.
И ние знаем колко невинни хора са избити в България. И техната кръв вика за отмъщение. И ако това са нашите деди, съвършили тия работи, ние сме под проклетия. И тогава какво? Почитам паметта на моите деди, но се отричам от греховете им. Господ го чува и го вижда. Ти се променяш. Нямаш вече такива намерения. Но аз ви казвам, хората, децата, внуците на хората, които са убивали децата и внуците им ги атакуват такива духове. Идват при мен и ми казват. Говорим и дух и ми казват. Забий ноша в гърба на Петър Велев. Забий ноша в очите на Петър Велев. Това ми говорят. Мразя го това Петър Велев. Забий ножа в гърба на хазайката. Я питам, някой, знаеш ли някой в твоя род да е бил убит? Еми дядо ми. Дядо ми е бил чистач на партията. Партията осъжда някой на смърт и той отива и тайно го убива. И сега неговите внуци ги атакуват духове на убийство. Духове на убийство. И не могат да се отърват. Вика, по цяла нощ не могат да спа. Убий, той убий они. И тия убийства, дето стават, си мислите, че това е случайно. Как може този човек да убие жена си? В него има дух на убийство. Баща му е бил убиец. Той е пролял кръв и този демон на убийство е влезнал в него. И той посяга да убие някого. И тия убийци, ние четем къде ще бъдат. В огненото езеро. Как да се спрат? Като се отречат от греховете на дедите си. Аз ви казвам, бехме... Казвам съм го, записал съм го, мисля, че го пиша и в книгата там и царевица с вяра Бога, дали го има. Една сестра ми вика, вика, аз съм болна, мъжа ми е болен, дъщеря ми е болна, сина ми е болен, снаха ми е болна, зет ми е болен и внуците са болни. Идва у нас и аз се моля. И както се моля, аз съм ходил от тях, виждам, че една плочка тротуарна се вдига така, оп, и аз гледам отдолу под плочката с сирена кръв. И викам, във вашия род има убийства. Ами вика, да, моя баща е бил чистач на партията. Моя баща е бил чистач на партията. Дай да направим едно отричане от греховете на баща ти. Обаче аз и усетих, че тя го прави формално. Повтара след мен, без да го прави от сърце. И почна да философства, нещо да говори там, да философства. Еми да, ама и те и уния са били убийци и те са заслужали. О, не. Ти си християнка, ти си в 50-та на църква, ходиш и пееш в хора, хваление. Нали? Да. Ти чела ли си Библията? Чела си. Какво каза Господ за Каин? Който посегне на Каин, седмократно ще му се отмъсти. Кой е Каин? Убийца на братца. Не може ти да раздаваш правосъдие. Не може баща ти да раздава правосъдие, нито партията да раздава правосъдие. Не може. И какво стана с тази сестра? Мъжа й почина, останаха всичките болни, тя си остана болна и така. Повече не се видяхме. Но другото момиче, което говореше и говори този дух, освободена е. Служи като християнка, Бог да я благослови, жива и здрава. Това е пътя. Това е. Затова ония, които не искат да се отречат от греховете на дедите си, ще ги атакуват такива духове. И аз съм сигурен, че този демон, който е в Криси, има нещо наследствено, там някакво наследствено обременение.
И трябва да се разроват, да видят какво има в тази къща, защото понекога ние си мислиме, това няма никакво значение, онова няма никакво значение. Нали? Има значение. Една книга, в която се хули моя Господ и стои там в стаята ти и ми викаш да се моля за теб, трябва да ти кажа, че няма да стане изцелението, докато тая богохолна книга не се изпърли от дума. Не може, разберете. Няма да стане. А ония, които решат, свидетели сме на такива хора, ама го направят от сърце. Той е поклук, го изсвърлям и това, изсвърлям, очиствам. Очиствам. И резултата на лице. Ние ги виждам. Нали? Казвал съм и за едно момченце, което баща му, веднага се покаяха хората, веднага очистиха библиотеката, смениха си професиите, които не са за християни. Не са за християни. Има професии, които не са за християни. Капитан Рангел Величков ми разказваше, той е бил в затвора по това време, по време на комунизма, и един там полицай, милиционер, е изпълнил смъртна присъда. Разстрелял е един млад човек. И ме покани от тях на гости. Живееше в Горна Баня. Когато отидахме, този служител имаше хубава жена и едно малко момиче. Той прегърна момичето, започна да го гали, седнахме, обядвахме. И като си отивам от тях, го питам, абе, не се ли страхуваш, че той млад човек, който ти преди малко застреля, може да не е виновен? А той се усмихне и каза, ха, да му мисли съдята, вика, аз си изпълнявам задълженията, за мен за това ми плащат. На мен за това ми плащат. Да му мисли съдята. Съдята се каже, ами да му мисли прокурора, който го е предложил да го съдим. Прокурор ще каже, ами да му мисли доносника, дето го е наклепал, тук и го е моят донесъл. И всички ще си мислят. Нали? Ще си мислят. Обаче аз сънувах сън, че освобождават някакви осъдени и съдята ми казва, заедно с осъденият ще бъдат осъдени поне още трима души. Когато осъждат един на смърт, ще бъдат осъдени заради неговото убийство още трима души. Единият съдята, другият прокурора, другият доносника. Те ще бъдат осъдени заради смъртта на този човек. Затова, ако има тук между нас доносници, да се замислят. Да се замислят, защото ще бъдат осъдени. И така, Рангел ме пита, може ли християнин да бъде изпълнител на смърт и присъди? Не. Викам, ти как мислиш? Ти можеш ли да го направиш това? Ма как бе, аз съм жесток човек. Аз съм служа в контраразузнаването. При нас няма милост. Обаче аз го гледам, с тия ръце, вика, застреля младия човек и си яде, и си гали детето, с тия ръце също. Еми с тия. Не може християнин да бъде палач. Има професии, които не са за християни. Когато Фиданка беше изцелена, освободена от алкохола и цигарите, тя работеше в един бар там и продаваше цигари и алкохол.
И когато беше освободена същия ден, се е молила: Господи, аз повече не мога да продавам цигари, алкохол. Нали, да трова другите. И вика, дойде един приятел. Помолих се и Господ нареди веднага. Дойде един приятел на мъжа ми. Вика, от реституцията ми дават тук един магазин. Решил съм да си давам с търговия, да продавам обувки. Но ми трябва, вика, 2-3 продавачки. И тя като чула, и за... аз съм едната. И веднага си сменя професията. Не може... не може християнина да продава цигари и алкохол. Ама какво да правя, нали трябва да живееме? Живейте, ама продавай ябълки, продавай, нали, круши, продавай бомбони, продавай папли, ама цигари и алкохол не е ред. Така, до тук сега имаме пелешки, които ще се молиме. Ете, днес е последния ден. Кажи. Последния ден на събота, може да има въпроси. За въпроси? Да, да, казвай, ако има въпроси. Какво по прочетеното слово. Имате дума. Силно кажи. 6-4. Еврей 6-4. Кое е това? Евреи, посланието на Апостол 6-4. 6-та глава, че който стих, рабство го смущава този стих и е оплашен. Евреи 6-4. Това е с един връзка, с един друг стих, от тези са много. Защото ония, които веднъж се се просветили, кусили са от небесния дар, станали са причастници на света го духа, то тук ли? И като са вкусали от добрата реч Божия и от силите на бъдещия век, са отпаднали, не е възможно пак да бъдат обновени за покаяние, когато те повторно разпъват в себе си Сина Божий и го хулят. Кога може да стане това за нас? Моля? За нас християните, кога може да стане, как да ги избегнем? Еми, как да го избегнем? Нема да хулим и Святия Дух. Нема да хулим и Бога. Ама аз се чуда как може християнин да хули Бога. Как може християнин, който казва: аз обичам Бога с всичката си душа, с всичката си сила, с всичкия си разум и почвам да хуля Бога. И как го обичаш? Как може да го обичаш да хулиш Бога? Не може християнин да хули Бога. Може да хули мене. Може да хули и него. Него да го хулиме, нали? По този начин, нали? Косвено да хули. Но аз не мога да си представя кой ще похули Бога. Ами он е, който е отпаднал. Който е престанал да бъде християнин. Който е станал предател. Който е станал антихрист. Той ще хули. Той може да хули. Но той е... как ние християните... ми нема да хулиме Бога и нема да попаднаме под осъждение. Нема да попаднем. Но има нещо друго тук, една тайна. Че има хора, които когато са под напрежение и са под изпитание, идват такива мисли в главите ми. И тия мисли идват от дух на натрапчеви мисли. И тия натрапчеви мисли те карат да похулиш Бога. Похули Бога. Али, подиграй се на Бога. Похули, нали, кажи, това слово е еди какво си. Какво тогава да правим? Некой е казал. Един пример. Много птици летат над главите ни и ние не можем да им забраним. Но можем, имаме власт, да не им позволим да си правят гнезда на главите. Те може да си пърчат тия мисли през главите. Но ние можем да не им разрешаваме да си правят гнезда. Дяволе, тия мисли не са мои. Дето ми ги пращаш, това не са мои мисли. Отричам се от мислите си, махай се с твоите богохулни мисли. И правиш обратно.
Жив е Господ, слава на Бога, свят, свят, Господ Бог Савот, Господ свят и всемогъщ, и славиш Бога, и Той ще побегне. А не да се чудиш, ами какво направих, оле-ле, какво стана сега? Не си ти. Това е защото някой пропадат, че дявола няма достъп до мислите ли, това е лъжа. Аз съм слушал такива. Дявола няма достъп до мислите ни, той няма достъп до нас. Ние сме запечатени, ние сме вече съвършени. Ние сме светци. Е, светци сте, ама маса хора казват, идват ми такива мисли в главата. А защо идват? Ради момент. Защото слушаме такива глупости по телевизията. И когато чуеш една кула там против Бога и дявола, след това ти я напомня. Или четем такива книги, или слушаме такива разговори. Ако ние си четеме Библията, което си говориме, ако си четеме на ден по 10 глави или по 5-6 глави, няма да идват такива мисли в главите. Няма да идват. Ще идват други мисли. И все пак има втори шанс, докато те разпъват, спрат ли да го разпъват, почват ли да го проповядват, почват ли да се каят, Бог ще им прости, но няма да ги обезвини. Не се заблуждавайте, че ако извършите смъртен грех, нали, и се молите, Бог ще ви прости греха. Няма да отидете в ада, но няма да ви обезвени и да кажа, вие сте невинни. Защото така се проповяда, аз го разбирам. Ради като слушам по българска християнска телевизия. Бог ми вижда като съвършенно невинни. Ама вижда ви чисти като Исус Христос. Така ли ни вижда? Бог прощава, но не обезвинява. Това е истината. Това е истина. Вижда ни, така ни вижда. И те подскачат и сега ще танцуваме пред Бога, защото не си представяте какво представлява Бог. Не може да разпъваш Христос и да го хулиш и Господ да каже, е, добре, айде, от мен да мине. Така ли е? Той е на кръста, който от лявата страна. Какво направи той? Слез от кръста, паси себе си и нас. И какво? Помилва ли го Господ? Ами ние ако се молим за него, може и да го помилва. Дали ще го помилва? Тук идваше една сестра. Нейният мъж беше дякон при лютераните. Един път предложи. Брат Петре, айде да се молим и вика за Юда Искариотски, Бог да му прости греховете. Абе, викам, сестро, няма да стане. Ма не, нали Бог е любов? Бог обича всички човеки. Бог е любов. Исус сигурно му е простил. Той му е простил. Ето той каза, Господи, не им зачитай тия грехове. Тия дето го разпъваха на кръста. Няма да стане, бе, сестро, не ни занимай с Юда Искариотски, бе. Ние оправихме себе си тук, нашите грехове с Юда ще се оправим. Исус каза и тия думи са изречени и той е осъден. По-добре беше този човек да не беше се раждал. Край! По-добре беше за него да не се е раждал. И най-известно време и тая мила сестра казва, брат Петре, ти не искаш обаче, тя ходеше в доктор Лонг, ние там, доктор Лонг, ще се молиме Господ да прости и на Сатана. Ау, вика, вие па сте станали много големи светци там. Ще се молите Бог да му прости и на Сатана. Знаете ли какво стана с тази сестра? Замина за психиатър. Започна да се моли за Сатана и се озова в психиатър. Има неща, които трябва да се съобразяват. Да не си въобразяваме от многото въодушевях, оле не, ние сме по-добри и по-милостиви от Исус и по-милостиви от Бога. Няма как да стане. Няма как да стане да хули
Аз съм свидетел на хора, които похулиха Бога и си заминаха. Християни! Димчо имаше един приятел, той пише стихове, пише песни, участва в хвалението, от Бачо Киро беше. И аз съм свидетел, когато той се присмя на Дева Мария и изговори хули против Дева Мария. И Димчо му каза, аз съм свидетел, ще те шипне Господ. И той, ха-ха-ха, няма да ме шипне. На другия ден това момче пада в банята, удра се нещо лошо там и умре, и го погребаха. Това е колега на Димчо, той може да ви разкаже по-тако. Отиваме с Томи Караколев в Рударци и казваме там на сестра ми е оставила там някакви ферми, там ще си прави вила нещо при него и там плаща найем за тия ферми. Той каза, тия ферми са мои, нема ли ги дам. И аз му казвам, Любене, сестра ми е вдовица, Бог е настойник на вдовиците. Чуваш ли какво ти говори? Ще ти удари Господ и ще се чудиш откъде ти е дошъл шамара. Тия ферми са на сестра ми. Дай ги, тя ти е платила най. Нема да ги дам. Бог ли напсува Бога, Любен? Ние с Томи отидахме на море. Връщаме се след един месец. Отиваме в Рударци на вратата на Любен некролог. Обаче не е той загинал. И той излиза. Кажи на сестра ти да дойде да си вземе тия работа тук от хлеба. Сина му се напил и от втория етаж пада надолу с главата на цимента, главата му се пръска на место. Сина му. И той каза, бех на полето, Любе. И като започва една градушка, като яйца, ама полето няма къде да се скрие. Целия станах само рани. Викам, малко ти е. Това ти е малко, Любе. Нали знаеш защо стана това с тебе? Нема Господ, пак почва. Абе, блъкни, бе! И след още една седмица, още един некролог. И Любен за ми. Отивам на нова работа. Веднага, като пристигам на първия ден в работата, влиза там един колегите. Колеги, някои хора вярват в Бога. И един от другите колеги напсува Бога. След няколко години го докараха мъртво. Умря. Няколко дни. Моля? След няколко дни. След няколко дни. Още минава известно време. И той е същия. Колеги, вие знаете ли, че бай Пешо е на Божия? Аз си мълча. Колеги, вие знаете ли, че бай Пешо е на Божия? И началника му казва, Асене, ти си глупак. Бай Пешо не е на Божия, а е верующ. Аз съм матеист, обаче майка ми е верующ. И когато ти се подиграваш с верующите, подиграваш се с майка ми. Затова ти заповядвам сега повече няма да говориш за това, че бай Пешо е верующ. Чуваш ли добре? Ха-ха-ха, шефе, няма, ще си говоря. И идва ходил на НДК нещо да види някаква евангелизация или какво е било, но Божия църква. Идва на работа и вижда. Бай Пешо, твоите братя са откачени. Те са побъркани. Те говорят на разни езици. О-о-о-о-о-о! Асене, млаквай,
Няма да мълчи. Няма Господ. Ще го видиш. А Сенчо, къде е Коцеве? И Коце изли. Ма ти си се запътил за там. Не е верно. Няма Господ. И изговори някаква хула против Бог. И аз отидах някъде, не знам къде, излезнах и по едно време колегите викат: абе, знаеш какво стана, вика, с Асен? Какво бе? Абе, задуши го нещо и почна да каша и не мога да се изкаша и се посине, вика, и извикаме бърза помощ и го откараха. Откараха го Асенчо, аз съм ви казал, в Перник, зад Перник има някакъв такъв почивна стация за тежко гърбно болно. Закараха го там. Поседява една-две седмици и го докараха умрял. И на погребението моят началник ми казва: той, който върви след Асен, е брат му. Той е началник на Трето районно управление на МВР. А началника на Трето районно управление на МВР беше казал на брат Атанас Рейзов от Ахелой, той работеше в Железите и беше към Трето районно. Той е Петър Велев, ще го побъркаме и ще го вкараме в лудницата. Твоя приятел Петър Велев. Иди му кажи. И той дойде дома в Ладот. Началника на Трето районно каза, че ще побъркат и ще вкарат Трето районно. Не ме побъркаха. Наложи се заедно да погребаваме брат му. А брат му е пратен умишлено при нас. Умишлено е дошъл при нас, за да подклажда. Има тук един дето вярва, който не е пред. И затова ви моля и вие, които не бързайте да хулите ололололо, ла-ла-ла-ла-ла. Не хулите говоренето на езици. Защото не знаете какво хули. Възможно е да има имитация. Възможно е да има фалшиви. Възможно е. Има един случай, нали, в Бургаската църква пристига една ново повярвала, почва да се молят, кръсти, прости, кръпта, кръпта, и тя проговаря на чист френски език. И църквата се радва. Бургаската 50-та църква, една жена е дадена, чист френски език говори жената. На нов език. И тя тръгва. Това е по време на комунизъм. И те я водят по домашните групи. При тази група, при оная група, при тълкователи. И какво са били тия тълкователи? Нали? И накрая тя обикаля всички домашни групи, предава ги в Държавна сигурност и се оказва, че милата сестра е учителка по френски език и много добре знае френски език. Е, как не се намери един християнин да я усети, че е фалшива? Да я усети. Няма дарба. Защо? Ами защото няма дарба за разпознаване на духовете. Ние сме наивници, християните сме наивни. Това е истина. И така, какво да кажем по този въпрос, който повдигна брат Христо? Важен е въпрос. Има ли изход? Има. Изхода е пълно покаяние. Пълно. Отстъпник. Трябва да се покаеш. Има ли отстъпници? Има. Има ли предател? Има. Само че аз чух, че за предателите няма да има мило. Обаче, предателите излизат на Бог и казват: ние сме предавали християните и сега сме се покаяли. Слава на Бог! Слава на Бог! Обаче, не става така. Не става.
Трябва да дойдеш при мене, предателю, и да кажеш, брат Петре, както тук дойде един мъж, 1,80 м, ето, ето тук и плаче. Плаче и ръбе. Иди бе, слез службата. Кога имам бе, брат? Брат Петре, прости ми. Аз съм писал доноси против тебе. Аз съм писал доноси против тебе. Чуваш ли? Аз съм писал доноси против тебе. Моля те да ми простиш. Нямам мир. Всичко в живота ми върви назад. Прощавам ти, братко, Бог да те благослови. Иди си с мир. Повече не се яви. Повече не дойде. Идваш и се правиш на разсеян, а аз знам, че си ме предавал, даже знам на кого си ме предавал, знам на кой майор си ме предавал и се правиш на разсеян. И сега там, брат, тя се накая, ти гледаш пак към мене. Не гледам към тебе, не гледам, но какво трябва да направиш? Брат Петре, верно е, аз съм те предавал, прости ми. И готов. Ако си отидеш от този свет и не си изпадеш греха и си въобразяваш, че си ме излъгал, ще се събудиш в ада. Ще се събудиш в ада. Аз ти прощавам. Ама Бог няма да ти прости. Защото аз съм, когато тия две пастирски жени на 50-ната църква, на двете 50-ни църкви, бяха казали в тия женските събрани. Петър Велев и Димитър Куличев са мошенници и шарлатани. Петър Велев е маняк. И идва брат Игнат и ми казва, и аз се моля, казва, Господи, прости им. Те не знаят какво говорят. Те не знаят какво говорят, но това беше когато бехме първа евангелска църква и там ставаха едно след друго изцерение. Към 100 изцерения бех записал една книга. И те го изговарят това. И мен ме викат Държавна сигурност. И мислят, че той е главният вербовчик, така ми се струва, че е Асенов. И той казва, вие сте мошеници и шарлатани. И аз го питам. Има ли безкорисно мошеници? Той ви, какво е това безкорисно? Абе, мошениците, за какво са мошеници? Те имат някакъв интерес. Какъв интерес имаме ние с Куличев да бъдем мошеници и шарлатани? Какъв интерес имам? Не ви вярвам. Нямам ви доверие. И аз се моля. Господи, моля те да им простиш на тия мили сестри. Винаги съм ги уважавал. Мисля, че и те са ме уважавали. Но те са били лицемерки. Те са ме уважавали фалшиво. Усмихвали са ви. Аз са ми клепали там. Прости им, Господи. И сарувам сън. Слизат от небето двама ангели. И казва един. Ела, при освободителя на духовните роби. Има да ти каже нещо. И аз отивам. И той ми казва, ти им прощаваш. И аз казвам, прощавам им, защото те не знаят какво говорят и какво правят. Но аз не им прощавам, защото те знаят какво говорят и знаят какво правят. След този сън, двете сестри се разболяха от рак. Цяла България се моли за тях. Цяла България се моли за тях. И аз се молих. Милост Господи, моля ти се прости им. Отидох. Може ли така да се хули? Да говорим на Ишлеме. Нема. Може Господ да прости, ама може и да не прости. А защо ни нарекоха мошеници и шарлатани? Защо? Защото се страхуваха, че техните християни, пасоми, ще дойдат при нас. Но нашето събрание беше такова. Събрание за нуждите на Божия народ. Така бе сме го обявили.
от всички църкви може да идват, православни, католици, баптисти, методисти. И после да си отиват, и затова бехме избрали 2 часа в събота, та в неделя да си ходят на църква. Макар че някои от конгрешаните казаха: брат Петре, тия дето идват в събота, ще им кажеш да идват неделя при нас. А, не, няма да им кажа. Защо? Всеки има свободна воля. Да ходи кой къде иска. Събота е добре дошъл, ще молим за него. А в неделя да си ходи където си иска. И така беше, идвах. Те се страхуваха, че по този начин ще им вземеме хората. Не ми трябват хората, ви бе хора. Не ми трябват хората. И затова, брат Христо, може Господ да прости, ама може и да не прости. Това е вече негова воля. Може Господ да каже: проставам им на тия деца от плодини. Сега ще молим за една сестра, изплака пред мене онзи ден, вчера ли беше онзи ден. Единия дойде си нея е там и каза: молете се за мене, намирам се в страшни изпитания. Това момче се е родило в църквата, те живееха в църквата. Там се е родил. И брат му там се е родил. Сега отиде единия в Америка и оттам се върна. Атеист и безбожен. Другия отиде в Лондон и сега е станал голем литератор и той презира вярата на баща си и майка си и се отрича от вярата. Кой е виновен? Какво да прави? Моли се за синовете ми. Ще се молиме. Ще се молиме. А знаете ли кой е виновен? Родители. Защото не ги кръстиха. Чакаха да станат на 30 години и те да решат, ако искат да се кръстат. Е да, ама те не искат. И са станали сега атеисти. И са станали атеисти. И сега майката плаче по телефон. Молят и се. Единия е станал клошар. Превърнал е апартамента в... Не можеш да си представиш какво представлява апартамента. Всичко е помлял, потрошил, станал е клошар, а другия много велик литератор. И ние се молим за тия синове, Господ да ги докосне, да ги срещне. Какво са направили? Отпаднали. Вкусили са от добрата реч. Още от малки дечица те са вкусвали от добрата реч Божия. От мънички. А сега? Има надежда. Има надежда. Али аз съм ви казал за Дуайт Муди. Дуайт Муди е проповядвал в Лондон, в Англия. Отишъл и в Америка, в Чикаго. Имал е институт, който... Институт, той е ръководен институт, който всяка година е изпращал 1000 мисионери по целия свят. И неговия син отива да учи в Нью-Йорк. И оттам се обажда на баща си: татко, аз не споделям вашето верование. Аз не вярвам. Представете си, аз не вярвам. Родил се е и знае всичко и видял всичко. И баща му пише: синко, дявола вече е успял да те излъже. И той те мами сега, че ще те научи да пушиш цигари, ще те научи да пиеш алкохол, ще те научи да ходиш с момичета и други удоволствия. Но бъди абсолютно сигурен на това, което ти пиша. Дявола те лъже. И ти ще бъдеш останен жестоко разочарован в крайна сметка. Повече няма да се занимавам с теб. Майка му пише и тя едно такова писмо. И започват да се молят и да постат. И не знам след колко време, години или две ли, той пише на баща си: татко, искам да дойда и да приема Исус Христос за мой Господ и Спасител. И става с него, става негов сътрудник.
и тръгват за Европа. И катастрофират. Става буре в морето, кораба потъва, обаче двамата се спасяват. И така Уили се казва сина му, става сътрудник на баща си, докато баща му е жив и здрав. Обаче това е истина. Може да е роден в евангелско семейство, може да е вкусил от добрата реч Божия, може да е вкусил от силата на бъдещия век и царителни служби и така нататък. И да отпадне, да отпадне. Защо отпада? Защото е станало отклонение. И апостол Петър пише, ние говорихме, някой от вас, ако върне, отклонил се от пътя, ще покрие много грехове. Ще покрие много грехове и ще си спаси душа от смърт. От коя смърт? От втората смърт. От втората смърт ще се спаси. И това е важно за нас християни, да върнем някои от отклонилите си. Да ги върнем. Да ги върнем, а не да ги бутаме, да ги бутаме да се отклонят. Така, извинявай. Ела, ела, ако искаш тук. По повод, това е един въпрос, от, явно е, че е малко отстрани от сега като текст. От първото послание до Тимотея. Да. Има там последните, на първа глава, последните два стиха, 19 и 20, имайки вяра и добра съвест, която някои отхвърлиха и претърпяха корабокрушение във вярата, от тях са и Ириней и Александър, които предадох на Сатана, за да се научат да не богохулстват. Не знам исторически как стои това предаване на Сатана и какво се е случило с тия имена и Александър, ако някой знае или тия го знае. Предаването на Сатана предава тялото му на Сатана, както Нози, който беше спал с жената на баща си. Вие знаете, там също апостол Павел каза, предадох тялото му на Сатана за омаломощяване, за да се спаси душата. По същия начин той ги е предал на Сатана тия двамата, за да се научат да не богохулстват. Но не ги е предал, за да ги унищожи. Не ги е предал, за да ги унищожи, а за да бъдат наказани. И тук църквата не си знае властта. Ние чуваме много пъти, брат Димитър проповядва, че света съществува благодарение на църквата. Ако църквата се дигне, този свят ще бъде унищожен. Този свят ще бъде унищожен. И нещата, които в България не върват, е поради това, че църквата не си е на място. Църквата не си е на място. Тя има власт, тая църква. Която не се използва. Която не се използва. И вместо да се използва за благословение на народа и за вразумяване на тия, които богохулстват, защото които богохулстват, естествено, те си получат наказанието. Но за тях, не може да го разберат те, за тях е по-добре тук да бъдат наказани, отколкото като заспът да бъдат хвърлени във вечния огън. И затова казва и апостол Петър, нали, затова Бог ни наказва и горко ни ако, защото за това сме определени. А пък апостол Павел в същата тая 12 глава казва, кой баща не наказва сина си. Обаче ако не сте наказвани, когато вършите грехове и неправди, вие сте незаконно родени синове. Вашето новорождение е фалшиво. Ако вие вършите грехове и не получавате наказание, вашето новорождение, с което се хвалите, е нереално. Не, то е фалшиво. Щом
извършим грях, трябва да бъдем изобличавани, трябва да бъдем наказвани, трябва да бъдем поправени. Така че за тия хора аз предполагам, нали, че той ги е предал телата и на Сатана за омаловощаване, за да не се учат да не богохулстват. Да не богохулстват и да не говорят което трябва и което не трябва. Кажи, брат ти. Това е във връзка с продължението на... Това беше Евреи 6.4. Да. Има Евреи 10, ти често е 4.38.39. Е същото. Това е същото, обаче като че ли... като че ли малко по-друг вариант и цем, о, на темата е който стои до край. А 10 какво беше? 10.38. Край е на 10-та глава на Евреи. Двата последни стихове. Ти често ги казваш тия стихове, но те са пак във връзка с предните. Ония се за богохулства, типа за отклонение. За отклонение. Именно. А праведният чрез вяра ще бъде жив. Вие сте чували много често и знаете сигурно, че когато Мартин Лютер се е изкачвал по стълбите в Ватикана ли е бил там в Рим, е чул този стих. А праведният чрез вярата си ще бъде жив. И този стих много обичат да го повтарят евангелските пастири. А праведният чрез вярата си ще бъде жив. Но само до тук. А той е половин стих. А другия стих казва: ако пак се отклони, душата ми няма да благоволи към него. Ние пак не сме от ония, които се отклоняват за погибел, а от ония, които вярват за спасение на душата. Затова трябва да се чете не половин стихчета, което ни на нас ни удисва и ни харесва, а който се отклони, отклонява се за погибел. Това е. Това е, дето и Ради го казва. Оние, които се отклоняват, отклоняват се за погибел. А ние вярваме за спасение на душите. А ние вярваме. Какво е отклонението? Отклонението е във вярата. Отклоняваме се във вярата. И затова, затова именно тия отклонения са важни, да говорим за тия отклонения и да предупреждаваме хората, че си загубят душите, като се отклоняват. Не може да богохулства. Не може да се говори. Вчера отивам и при тая болна жена и една там философства и се наложи да й каже: излезте навънка, да не пречете на изцеление. Ние сме новородени, ние сме кръстени, ние сме това, ние сме онова. И Димчо я попита: ти вярваш ли, че Теба Мария е родила още 4 синове и много негови сестри? Еми да, не си новороден, ти си още в греховете. Тя се смее и се кикот. Ха-ха-ха! Ама ти си в греховете си, бе, жена. Ти какво вярваш? Ти безчестиш Божията майка. Тя не е Божия майка. Божия майка. Исус Бог ли? Бог е. Кой го роди? Еми, Дева Мария. А тя е Мария. Тия хора, които проповядват това учение, пътуват за ада. Това е истината. Това е истината. Разберете го. Не може да лъжете. Това е лъжа. Защо? Защото пише коя е майката на тия хора. Там на кръста Христос беха майка му, Мария Магдалина, Мария Клеопова и майката на Яков и Йосия. Ето е тая майка, тя е друга майка. Това не е измислено, а тия, които го проповядат, изопачават писанието. Изопачават и лъжат, че ги е родила майката на Исус. И те са под проклятие. Защо? Защото пише тук на края на Библия. Който прибави и който отнеме, какво става? Какво ще стане с тях? Те прибавят.
Те си отнемат, те си прибавят, те си нагласяват. И затова предупреждаваме. Нали, тук ние се молим за някаква жена, която не е добре от Русе. Не бехме там в Русе и не мога да се разбереме с тия и трима пастири. И тримата са убедени, че тя ги е родила. Абе, пътувате за ада, бе, хора. Ей, пастири, пътувате за ада, тримата. Не, ние сме убедени. Не може да бъдете убедени в нещо противно на това, което пише Библия. Ние сме убедени, че тя ги е родила. И край. Ей, довиждане. Щом сте убедени? Щом сте убедени, чакай, ти си наградата. Няма. Не е само това. Трябва да се цитират стиховете един и около него, два, три, а не да се взимат половинки стихове и да си правят учение. Да си правят учение. Ето, чухме в посланието на апостол Петър. Ако живееме духом, тогава, ако живееме по плът, не ни ползва. Ако живееме по плът, не ни ползва кръвта ни. Ако ние живееме в грях и сме затънали в грях и си казваме, или пък това пък учение е за символите. Няма такива символи. Вие правите Исус Христос лъжец. Тримата евангелисти съобщават, че Исус казва, това е моето тяло, това правете за мой спомен, толче пиете от чашата и ядете от хляба, вие възвестявате смъртта на Божия син и това е кръвта на Новия Завет. Това не е кръв, това е символ. Апостол Павел продължава в 11 глава. Аз от Господа това приех, че той през нощта, когато беше предаден, взе хляб и каза, това е моето тяло. Не, това не е неговото тяло. Еми, като не е неговото тяло, вие правите Исус лъжец. Вие правите Исус лъжец. Не може да е неговото тяло, защото още не беше разкъсано тялото. Още не беше. Защо? Защото разсъждавате с плътския си ум. С плътския си ум. Исус направи ли кръвта на Адам и Ева? Кой им направи кръвта? Кой ги направи? Дарвин ли им направи кръвта и на Адам и Ева? Той направи. Чрез него ние пишем в символа на вярата казваме, че всичко чрез него стана. Чрез него, чрез Исус Христос е станало всичко. Ние се го представяме само като Исус на кръста, като немощен мъченик там на кръста. Обаче аз имах сън, за когато върват четех за вина през пустинята. И сънувах сън, в който виждах един облак и после виждах един огнен стълб. Точно както те са били. И се чуваше глас над огнения стълб. Исус е сигурната защита. Същия глас се чуваше над облака. Исус е сигурната защита. Исус ги е пазил в пустинята. Той е Исус, който ние си мислим, че един немощен мъченик там заковали го на кръста и това е нашата представа за Исус. И Бог да ви даде представа за Него, защото аз го видях е тук на Авона. На Авона лицето му гори като слънце. Не може да го гледаш. Аз иска да видя каква му е косата. Не може да видиш. Гледай слънцето да видиш какво ще видиш. Нищо не може да видиш. Ние не имаме представа. Неговият любим ученик, когато застана пред него и той падна по очите си. Защо? Нали беше любимия ученик? Защото го видава в друг образ. После падна пак, нали? Исус му каза да стане. После падна пред ангелата. Кога беше коя? От 13 глава. И падна пред ангела. И ангела му каза, стани.
аз съм съслужител твой. Ние пред един ангел се изпопадаме като круши тука, а ние ги гледам момиченцата, кълчи се, аз ще танцувам пред трона на Исус. Ще танцуваш. Ще танцуваш пред трона, ще паднеш и се сринеш до земята. Защото нямаме си представа. И затова, защо са дадени тия стихове тук? За да не се отклоняваме. Ако някой се отклони, братя, и някой го върне в правия път, ще покрие много грехове. Какво означава това? Означава, че отклонилия може да се върне. Може. Кога? Тук пише кога. Когато престане да разпъва Исус, престане да го разпъва и да го хули, той имаше още в 10 глава нещо. Ето го, това е 28 стих. Ако някой, който се отрекал от Мойсеевия закон, при двама или трима свидетели, безмилостно се наказва със смърт, колко по-тежко наказание мислите, ще заслужи пък оня, който е потъпкал Сина Божий и изцел за нечиста кръвта на завета, чрез която е осветен и е похулил духа на благодата. Защото ние знаем оногова, който е рекал, отмъщението е мое, аз ще отплатя, казва Господ. И пак, Господ ще съди своя народ. Страшно е да попадне човек в ръцете на живия Бог. Колко повече оня, който е похулил Сина Божий и е потъпкал духа на благодата, ще получи по-сериозно осъждение. Но в 6 глава казва, докато, и това докато ни дава една надежда, че има втори шанс. Повторно разпъват себе си в Сина Божия и го хулят. Това означава, че трябва да се покаят, да паднат, да спрат, защото тая земя ще бъде изтребена, ако продължават да хулят. И да говорят, и да се кикотат, когато говорят, защото ги паща такъв дух. Аз нощи тая жена, съжалявам, че го казвам, беше хванал, ние говорим сериозно, тя се кикоти. И говорим сериозно. Жено, ще гориш в пада, ако проповядваш, че Исус имал брати и сестри, че ги е родила майката ни. Но това е. Има ли други въпроси? Помолих за моята жена, че я прекара инфаркт. Какво? Инфаркт прекара Стоянка, моята. Стоянка има инфаркт. Прекара инфаркт. Мина. Обаче това е, защото кръвта е разредена и не е добре с бъбрика. Пи много лекарства, обаче нищо не става, нищо не помага лекарства. Е, донесе ли една дреха да се помолим? Не съм гонял, брат. Тук имам една шапка нова имам. Добре. Божия ще се моли. Добре, други има ли? Някой дигаше ръка. Няколко стиха в посланието на апостол Павел към галатяните. Аз го наричам железен закон. Казва, защото Бог не е за подиграване. Бог не е за подиграване. Амин. Каквото после човек, това ще пожене. Това е железният закон. Каквото усееш, това си жениш. Сега в тези текстове, в посланието към евреите, има две степени. Една те, която може да се намериш в посланието на глава 6. Докато имам шанс, докато. Ама в 10-та вече... Но ако стигнеш 10-та глава, няма ли съпрещане. Защо?
Духът се оттегля от тебе. Не можеш да се покаеш. Това е проблемът. Ама аз сега ще се покаеш. Не можеш да се покаеш, защото духът те оставя. Нема сила. А човек се покаява чрез действието на Святия Дух. Ако мислите, че вие сте се покаяли без духът, значи нещо не е в ред нещата. Но това е в 10 глава към Еврей. Духът се оттегля вече от теб. Без действието на Святия Дух нито един човек не може да се покая. Ако смятате, че се покаяли без духът, вие се самоизлъжда. Брат Тодор. Така си, каквото вършиш, внимавай. Ще си го желеш. Ако вече отиваме за молитви, за методи да се помолим, който... За кой? Методи, този с панкреас. Методи, панкреас. За рак на панкреас. Да. Но първо ясно е, че трябва той да отиде към покаяние и изповед. И тогава. Лошото е, че околните смятат, че много така в комфорт като бъде, тогава ще почне да вярва и така, което... Абе, дай Боже да вярва, ама... Писля... Наставайте людите да четат Божието Слово. Това е четене на Божието Слово непрекъснато. Защото апостол Йоан... Искам, вземете първото послание на апостола, просто го научите на Исус, бе. Той не говори. Какво казва той? Роденето Бога не съгрешава. Защо? Защо пази себе си и лукавят не се докосва до него. Как пази себе си? Негови зародиши пребъдва. Кое зародише? Божието Слово. Христос го казва, не аз. Излезе си аз да сея. И след това Христос обясня. Семето е Божието Слово. Свячето е Христос. Това Божие Слово трябва да изпълва сърцето ни. И тогава, еми тук брат Петър си спомня, той брат Бог, вика, като почука дявол, ще види, че сърцето е взето с Божието Слово. Ще кажа, пардон, сбъркал само адрес. Аз и себе си, защо? Зародиш и пребъда. Словото е вътре в сърцето. Няма място за дявол. Как ще вършиш греха? Защото Словото е вътре в тебе. Затова съветвайте го. Четене на Божието Слово непрекъснато. По друг начин не може да се пазим ние. Чрез Божието Слово. Сега, бележ, брати и сестри, молете се за на Всемогъщият Бог, за брат Димитър да проходи. Ръката му се е раздвижила, но трябва и да проходи. Господи Исусе Христе, моля те за съвършено изцеление на дух, душа и тялото ми. Амин, сестра Здравка. Това е сестра Здравка, дето е тук седи. От Божурище. За сестра Розалия и Христина да се помолиме в къщата и е ад. Христина. Вилне и бие и майка си и сестра Мара. Семейство моли Бог да им подари дете за осиновяване по Божията воля. Амин. Да се помолим Господ да стопи възлите на сърцевидната жлеза, да се помолим и да разреши проблемите в работата ми и да ми даде сили да издържа, ако изпитанията, които
на изпитанията, които ми праща сестра Йоана. Амин! Господ да ти даде сили всичко да издържиш. Иванка Еленска от Русе моли брат Петър и църквата за молитва за Виктория Валентинова, която има демонично натоварване. Моля брат Петър също в удобно време да ми се обади за допълнително уясняване и Бог да ви благослови. Така, молиме се за Виктория, която... Не, за Валентина, която има демонични нападения. Да се молиме Господ да я защити и опази и ако е волята Божия да открие причината, защото е възможно да има окултни грехове или литература окултна и оттам да имат проблеми. Господи, помогни на моя внук Спас и колегите му работата, която трябва да свършат да е успешна. Пази ги, закрили ги, благодаря ти Боже, амин. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва Бог да премахне възпалението на гърлото и да спре кашлицата. Сега искам да ви кажа, че няколко сестри се обадиха, че имат някаква кашлица, която ги дави, като че ли имат нещо засено в гърлото и те не могат да се изкашлят. 3-4 сестри и това е, нито една от тях нямат температура. Според мен това е сексуален демон, който ги дави, защото отдавна ми беше открито, че това заболяване, как се казва, дето ги дават, е сексуален демон. Нали, дишат се с разни такива, как се казва, машинки. И тия хора трябва да се покаят, ако имат такива грехове. Така и пак, тук имам един списан за Елвира. Ения съпруг се обади преди малко. Те са идвали тук на проверка и се оказва, че всичко е много добре. То лекарите са казали, те дали, че тя влиза в ремисия и затова е добре. И обаче вярваме, че тя влиза в постоянна ремисия и трябвало да видят известно време, за да се види дали няма да се възстанови тая болест, тъй като това заболяване автоимунно е неизлечимо. Но ние вярваме, че Елвира ще бъде изцелена, защото всички изследвания са добри. Имало някакви неща, които на пръстите и на вени, артерии, там и правят някакви изследвания за нервите, че нервите не са много добре, но аз съм свидетел с цялата нервна система на Здравка Петрова беше мъртва и Господ я възкреси и тя оживе и стана и ходи и така нататък. И така да се молим и за Галина, която то се подобри, то се влушава, сега пак се е влушила. Родителите трябва да се покаят. Да се молим и за Красимир, за пълно изцеление, не имаме информация какво стана, той се е върнал на работа, обаче не се обажда. За Мирослав, за спокоен сън и да го освободи Господ, това духовно униние, Господ да го освободи. Защото дявола го лъжи, че той е загубен, че той е осъден, че той е не знам какъв. А му казвам, има ли такъв да си похулил Бога, да си не съм, ама идват ми такива хулни мисли. Идват ти, защото го пускаш. Но лесно е ние да говориме, но когато има такива нападения,
човекът се намира в огнено изпитание. Точно това, за което апостол Петър говори. Не се чудете на тия огнени изпитания. И когато бъдете изпитани, ето пред нас е брат Панталей, той може да ви каже, че е минал през такова огнено изпитание, ето сега жив и здрав стои пред нас. Противете му се и той ще бега от вас. Димитър за възстановяване на краката му, движението на краката му, Господ да го възстанови. Диана има миома, Райна е оперирана и е по-добре и по-добре. За Кристина и Розалия говорихме, още една Диана, която е с 150 кръвно и която не се влияе. Но сестра Таня казва, че летците, които се качват на изтребителите да летат и премерват, и когато кръвното им е до 140-150, ги пускат да летат. Не е страшно. Не е страшно. Да се молиме за Катя, която има някакви духовни нападения в Германия. Тя иска да си намери другар, да се задуми. Също така да се молим за Петрана, да се молим за Анета, майката на Теодора или снахата на Димитринка, за която ви разказах. Сега ще ви разкажа отново, за да за уния, които закъсняха, значи нейната внучка Теодора е незряща, така се е родила, но когато баба и ние я посетихме, по мирния договор се отрече тя, молихме се, тя каза, че се е махнало нещо от гърдите и изправих се до леглото. Но след три дни, внучката и сънува сън, че тя стои пред съдята и съдята гледа нещо в делото й и казва, няма смъртни грехове. А тя се изповяда по мирния договор. Няма смъртни грехове. И в този момент, когато казва, няма смъртни грехове, някаква сила я повдига нагоре. И Теодора вижда, че тя държи в ръката си мирен договор на грешника с небето. И тръгва нагоре към небето и казва, много радостни, много мили, радостни хора ме приветстват. Приветстват. И след това допълва. Мен ме приемат в рая. Възможно ли е това? И изведнъж вика тя, отлетя в пространството и замина. Възможно ли е това? Възможно е. Така че Димитринка е заминала за небето с мирния договор в ръката и съдята и каза, нямаш смъртни грехове. Изповядала си ги, отрекла си се, молили се за прошка на греховете и така някои хора последния миг на живота си се обръщат, повярват и се спасяват. Но майката на Теодора е получила някакъв стрес от цялата тази история. Има проблеми, но и тя, когато се молихме, тя беше навънка, но каза, че въпреки, че била навън от стаята, е усетила помазание и някаква лекота в гърдите. Но този стрес, тя сега пуши цигари, пие алкохол, да се молим и Господ да освободи от цигарите, от алкохола. И е повярвала. Да се молим за Мартин и Димитър за вразумяване. Казах ви за тия човеци, които са родени в евангелско семейство, вкусили са от добра реч Божия, от силата на Божия дух. Но отива единия в Щатите, другия в Лондон,
и там се провалят. И сега единият е станал клошар, другият пък станал много важен, нали, някакъв литератор, и счита, че вярата на родителите е голяма заблуда. Или както е писал един български писател на един посланник, който отишъл, баща му отишъл да го види, той се засрамил от баща си и разка се беже, какво беше? Пази, Боже, сляпо да прогледа. Един ден един мой колега дойде и плаче, викам, какво бе, брат, какво е станало? Ами вика, той работеше бояджия там, тиша, отрови. Отидах, вика, при дъщеря ми, където работи там. По някаква работа имал приятел някакъв там, накарал. Питай дъщеря ми, кой беше това, който идва тук в работата. И той го попитал, попитал я, бе, кой беше този човек? А, един познат. Един познат. Срамувам се от баща си. Друг един мой колега, отивам на работа, той се залупи от главата и плаче. Защо плаче, бе? Кой е станал? Еми, с нощи, вика, дойде дъщеря ми да ме види, в квартира той беше разведен, беше две дъщери. Едната дъщеря дойде да ме види и от вратата ми: «Аре бе, ти до кога ще живееш, бе? Нема ли да умираш?» Дъщеря ми дойде да ме види и казва: «Айде, нема ли да умираш, бе?» Викам, трябва да има апартамента, сигурно, или нещо друго. И той първия брат казва: да гледаш, да се трудиш, да се мъчиш и да отгледаш главни за огън. Главни за огън. Мисля, че и тия двама братя, ако не се покаят, те ще станат главни за огън. Те отпадат от вярата. Те са вкусили, те са живяли, но са били като вързани. И като отидат там в Америка и там, живот бе, ядене, пиене, уиски, наркотици, жени, живот. Това ли е живот? И дявола, за съжаление, рано или късно те ще се свестат и ще се опомнат. Да се молим и за Светла, Мариана и Тодорка. Това е Тодорка, е майката, и това са две нейни дъщери. Светла има малко отклонение, психични отклонения. Да има и отклонения, защото, вижте, повярвали са при бакало и са се хванали за някои лъжливи там учения и не могат да се откажат от някои неща. Да се молим и Господ да ги върне в чистото и пълно Христово Евангелие. Там, където е истина. Обади се брат Димитър за неговия внук Кеман Александър, 4 годишен. Бащата е българин, майката е американка. Това момченце не може да каже татко, не може да говори. Казва някакви 2-3 думички. Господ да му отвори езика. Казах му да го кръстат. И евангелисти там в Америка не ги кръщават, но да го кръстат това дете. И за тази сестра Мария, която с нощи бехме при нея, тя не може да говори, но като се помолихме, започна само да повтаря да, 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 да.
нали, когато я питам, вярваш ли, да, това направили, да, но да, да, започна да говори. Но тия мили сестри, които беха дошли, тя няма да се оправи. А защо сте дошли? Защо сте дошли да се молите с тая вяра, че няма да се оправи? А не дейте да ходите при такива болни. При тежко болни, ако отиваш там да ѝ кажеш, че няма да се оправи, какво прави? Дори и да не бъде изцелена, да бъде спасена душата ѝ. Но говори с вяра, насърчавай ѝ. И така да се молим и за тая Мария, Господ да я... Аз вярвам, че той я посети, но имаше нещо демонично там присъствие, защото усетих, че ми удари нещо в гърба тук, когато се молех. И аз му казах, Сатана, махни се от леглото и вън, отивай навън. Много е важно, мили брати и сестри, какво е нашето обкръжение. Но то ще бъде такова, каквото ние си го създадеме. Кои са вашите приятели? Кажи ми, какви са ти приятелите, за да ти кажа какъв си. И затова Бог да ни свържи с какви приятели. Духовни, не душевни, а духовни. Има разлика между душевни и духовни. Така ще се молим, ако някой има да прослави Бога, има дума. Николай днеска е ангажиран световет в работата и иска да се помолим за него Господ. Кой да... това? Николай. Николай. Е ангажиран в работата световет. И се иска да се помолим за него Господ да промисли за бъдещето му. Амин. Да промисли за бъдещето му, да го срещне с подходяща другар. Кажи се. Борис Макавеев. Борис? Борис, да. Борис. Добре. Друг, кажи се там. Искам да се помолим, децата са ми в чужбина на път. Бог да ги обази живи да се върнат. Амин. Да се молим за тия, които пътуват в чужбина, които пътуват по пътищата, Господ да ги пази. Добре, да се молим Бог да пази България от катастрофи. Да се молим и за пругата на... И от тежка зима. Да. На латин съпругата, Господ да изцери сърцето ѝ. Да бъде добра зима. А знаеш, защото ако е много мека, хората викат голям сняг, голям комат. Ако е мека, може да няма голям комат. Ми да се изправим. Господи, ти всичко знаеш. Всички тия нужди, които ги представим пред теб, ти ги знаеш, Господи. Ти знаеш и полета на връбчетата, и без Твоята воля не пада нито едно връбче. И без Твоята воля нито един от нас няма да се разболее, но ние знаеме от опит и вярваме, че Ти си, който ни изцеляваш. Ти си, който наказваш, но и Ти си, който спасяваш, и Ти си, който изцеляваш, и Ти си, който съживяваш. И затова идваме при Теб и Те молим и за всички тия хора, които ги прочетох, по-отделно да ги разгледаш и да отговориш, особено на тия, които са в тежко състояние. Молим и Те за сестра Розалия и за нейната дъщеря Кристина. Обладана е от зъл дух. Буйства, бие майка си, бие и навън, като излезе и там буйства. Ние те молим и този демон да бъде укротен чрез силата на Святия Дух, да замлъкне и да напусне тази наша сестра. Този дом да бъде развързан, освободен, очистен.
Ако има нещо, което е мерзост пред Бога, и така те са попаднали под заклятие, молим и те да го откриеш, за да бъде дома очистен. Ето ние говорим и като отидеме в некой дом, намираме неща, които са мерзости пред лицето ти, и тия мерзости вкарват хората под клетви и пред проклетии. И затова те молим, Господи, ако има такова нещо в дома на Розалия, да бъде разкрито и очистено и свърлено. Молим те за Николай, благослови го, помилвай го, дай му да си намери другарка в живота. Молим те, ти вземи неговото бъдеще в Твоите ръце, Господи. Молим те, Господи, за Ярослав, освободи го от този дух на униния. Ободри духа му. Развържи го и цари го и помилвай. Молим те за Димитър и цари го, Господи. Помилвай Димитър. Молим те за тази жена от Русе, която има демонични нападения. Валентина ли се казваше? Молим те, Господи, ти да промислиш да бъде разбързан и освободен, ако има окултен грах или окултна литература, дома и да бъде очистен и тя да бъде разбързана, освободена и изцелена. Милост за сестра Здравка, Господи, която е в тежко състояние, и цари я и помилвай я. Молим те за Лили, която също е болна, и цари я и помилвай я. Молим те за всички други сестри. Тук една сестра също е дала бележка да се молим за гърлото и за кашлицата, и цари тия сестри, които имат проблеми с кашлицата, и цари гърлата им. Прости греховете им и очисти ги от всяка неправда. Молим те за жената на Латин. Господи, помилвай я. Тя е прекарала инфаркт. По-добре е сега, но има проблеми с главата и цари главата й. Помилвай я. Прости греховете й и неговите грехове прости да бъдат изцерени и двамата. И сега те молиме за сестра Йоанна с нейните проблеми, много проблеми. Господи, сили дай, вече не може да издържа на това изпитание. Помилвай я, Господи, смили се за нея. Благослови Кирил, благослови нея самата и укрепи здравето и силите й, да издържи на това изпитание и работата й, да тръгне и нещата да върват напред. Молим те, Господи, мили, от глава на глава, от сърце на сърце, помилвай ни, Господи, смили се за нас, за нашите близки и роднини, за нашите приятели и съседи. Молим те, благослови родините ни, привличай ги към себе си и спасявай ги, Господи. Молим те за нашите сънародници по целия свят. Помагай им, пази ги. Благодарим ти, че до сега ги пазиш. Където и да ставаха бедствия, нямаше българи пострадали. И занапред те молим да ги пазиш и да им помагаш. Молим ти, Душе Святи, в името на Господ Исус Христос, да дойдеш сега на това събрание. Слезни на това събрание и изцерявай и помилвай ни и изцерявай ни със силата на изцерението в Исусовото име. Молим те, премахвай и изцерявай главоболия, и изцерявай очи, премахвай шум в ушите, и изцерявай уши, и изцерявай гърла, и изцерявай трахеи, и изцерявай бели дробове, и изцерявай черни дробове, и изцерявай жлъчки, и изцерявай панкреаси, изцерявай дебели и тънки черва, премахвай гастрити и колити, изцерявай бъбреци,
и царавай полови органи, и царавай, Господи, кожни заболявани, стопявай и унищожавай туморни образования. Молиме те, Господи, да изцеляваш и психично болни, освобождавай от насилието на дявола Твоите люди. Молиме те за този човек, който е болен от рак на панкреаса, изцели го, Господи, помилвай го, буди го до спасително покаяние. Молиме те за сестра Иванка на брат Ради, изцери стомаха, изцери очите, изцери краката. Молиме те за пълно искрено покаяние. Изцери брат Ради, укрепи здравето и силите му да се грижи за майка си. Господи, молиме те да я вдигнеш на крака и да се прославиш. Молиме те за Теодора, незрящата. Отвори очите, Господи, за Тебе всичко е възможно. Отвори очите на Теодора, за да се прослави името Ти в живота на това момиче. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройце. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, мини, Душе Святи, със силата Си, от Тебето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни, изгори всяко враже присъствие, омъртви всички вируси, грипни и каквито и да са други, които причиняват болести. И освети ни и очисти ни, Господи. Слава да бъде името. Халилуя! Слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, Господи, че ни докосваш. Сега желаеме, Отче Святи и Праведни, да си помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да дойде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Я проведен Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и проведен Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всичкия Боге, светлина от светлина, Бог истина от Бог истина, роден, нечетворен, един от същите Отца, и чрез Бога посилища Сатана, и който заради нас човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата, и се въплати от Духа Святого, и Дева Мария, и стана човек, и бе радостна за нас, при Божия благодат, и страда, и бе погребана, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Дух Святия, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме, и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорен чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно крещение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живота на бъдещия век. Амин. Добре. Господи, моля Те,
освети тези дрехи. Ти казваш, Исусе, че всичко, което се намира в Божия дом, се освещава чрез Оня, който го обитава. И ние вярваме, че Святия Божи Дух обитава това място и те молим и Души Святи в името на Исус, освети тези дрехи. Освети и хората, които ще приемат тези дрехи. Очисти ги. Поръси ги с Твоята кръв и очисти ги от всеки грах, неправда и беззакони. И когато приемат тези дрехи върху телата си, да бъдат изцерени, да бъдат спасени, да бъдат записани в книгата на вечния живот. Като се съединяваме с Божия Дух в името на Отца, Син и Светия Дух, ми заповядваме всички болестни и нечисти духове, които сте върху тези болни хора. Когато тези дрехи бъдат поставени върху телата на тези хора, заповядваме им да напуснете телата им. Амин. Напуснете душите им. Амин. Напуснете духовете им. Амин. Напуснете домовете им. Амин. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Господи, смили се над Димитър и цели кракът му, за да може да се изправи и да ходи. Благодарим ти, Господи. Амин. Амин. Свети, искам да моли се за мен. Имам кръвно. Захар. Повече. Да, захар. Дух на диабет. В името на Отца, Сина и Светия Дух те връзвам и ти заповядвам. Напусни тялото на тази наша сестра. Вън! Освободи панкреаса и кръвоносната система. Вън! Напусни тялото им. Отиви там, където Бог ти определи в място. Не се връщай. Не увреждай други. В името на Отца и Сина и Светия Дух помазвам тази дреха, когато бъде поставена в тялото, да се разпръснат всички нечестиви. Амин. Ватине, дай тази дреха. Това бе, шапка. Помазвам тази дреха в името на Отца, Сина и Светия Дух. За прошка на греховете и за изцерение на тялото и за вечен живот. Латине е латине. Друга дреха. Знаеш ли кой е това? Това е шапка. Това е шапка, ама тук пише на арабски. 666. Аз така го... Чуваш ли? Да. Е, това трябва да го махнеш. Добре. Кажи, брат. Стара Розария, виждам един самолет, мисля като Ан-Баб, просто долу на земята, витлото почнава се да върти и запали двигател, ама на земята си. А, това, сестра Розалия. За сестра Розалия, повече молитви и по-усърди молитви. Розалия. За Николай на сестра Цветанка, преди време така ми се внуши, а сега го чувам. Господи, моля те, подготви ме за семейен живот. Молитви. Да се моли, Господи, подготви ме за семейен живот. Защото може да избързва семейния живот и после като не е готов. Сестра Йоана, значи, Господи, дай да издържи това изпитание. Аз чувам изпитанието и наказание. Изпитание и наказание. Господ ти дава тили, че издържиш това изпитание. Не, не. Вися, за Николай. Писано е какво трябва да прави. Какво трябва да прави, като се ожени. Да обича жена си, да я уважава, като по слаб съсъд, да я почита, дали е годен на това уважение. Да не би да е диктатор някакъв и да не се получи. Не е така. Не. Добре. Моли се, ела Господи, моли се тук за нас, ела Господи, да дойде Господ тук. И аз чувам, идвам и си излизам. Идвам и си излизам. А когато се моли се, ела Господи, чувствам благодат за изцеление, нашето изцеление. За панкреаса, не забравих името как беше. На брат Тодор, тук ли? Тук, да. По-напред дойдох да слушам. Да. В предната част на велосипед виждам.
предната част на велосипед. Предното коло с... Да, само това виждам. И за дрехите, сега има едни такива самолетчета, какво ги казваме, едното летат играчки. Дрон. С камери отгоре. Все едно отгоре така от въздуха, виждам една черковна сграда, доста голема, покрива я виждам. Така не беше ясно, аз черковната сграда виждам. Вярвайте, че всичко, което е в Божия дом, се освещава. И че тия дрехи, за които сме се молили чрез Божието Слово, което се проповядва и чрез молитвата, се освещават. И хората се освещават. И зависи от вярата. Ако го приемеш с вяра, получаваш ли те. Ако казваш, ами, то едва ли дрехата ще ми помогне, ами дай да опитаме, тогава не има да стане. От опити не се получава с чрез вяра. Разберете го. Ние сме свидетели, брат Димитър знае, хора болни от рак, молихме се, Бог ги изцери. Молихме се на една сестра Бонка, детето беше умряло в утробата и Бог възкреси детето и сега тя е мома, дъщеря. От една дреха върху една и после той е брат Папазов. Той е свидетел на това изцеление. Абе брат Петър много се е заблудил. Той, брат Петър и Количев там казват децата да се кръщават. Ами ако искате, ги кръщавайте. Ако искате, ма аз съм се заблудил и те са били съблазнили в мене и вече не идват между нас. Заради това, че съм казал, кръщавайте си децата, бе хора. Абе кръщавайте си децата, бе. Ето ги тия, за които чинове се молим. Те не си кръсти къде са. Чакат да станам 20 години, станаха на 30. И какво да правим? И са отишли в света. Отпаднали са. Ето една причина за отклонението. Отклонението, когато човекът е кръстен, той има ангел. До него Исус казва. Сега, едни братя пастири там, ние не вярваме в ангели. Ама аз вярвам в ангели. Аз вярвам в Бога. Ама около Бога е пълно с ангели. Исус го казва, не Петър Велев и не Количев. Исус казва, гледайте да не презрете некои от ние малките, защото техните ангели винаги гледат лицето на Бога. Техните ангели, кои са те? Еми всеки човек, който е кръстен в името на Отца, Сина и Святия Дух, си има ангел. И то ангел го ръководи. И той го изобличава. Не пипай това, не отивай там. Говорим, а дявола идва и му казва, а види там бе, опити да видиш, това е много интересно. Иди там, нали, фърли зарове, може да спечели. И така, ние проповядваме и не се отричаме и не сме се заблудили, защото има вселенски събори, на които Лаодикийския събор, Картагенския събор, на които са изговорени проклятия за ония, които проповядват да не се кръщават деца. Може да не си кръстите, но проповядваш ли го да не се кръщават деца си под проклятие? Нали знаете, имаше Конституция Димитровска, втори член на Димитровската конституция гласи: децата и младежите, възпитанието на децата и младежите принадлежи на партията. Да. На партията. И когато нашия Пламен отишъл там в съвета да се разправя за възпитание на децата му, те са били на 6-7 години и те му казали: какво ми говориме, тия деца не са твои? Той, как да не са мои, бе? Това са моите деца. Бе, тия деца са на държавата, бе, те не са твои. И държавата ги възпитава да не вярват в Бога, да вярват на Дарвин, че са произлезли от маймоните и после резултата го виждаме. Маймонски. И го виждаме. Не само на това семейство, и на друго семейство.
още родствени, пак двама синове. Свидетел съм, ей хора, като ангелчета беха тия деца на 15-16 годишни. Молеха се заедно с нас, молят се да станат Господи. Единият сега е тръгнал по проститутки, он е не знам къде е тръгнал, не искат да се кръстат, не искат. Плаче майка му, плаче баща му. Ама когато ние им говорихме, абе кръстете ги, тие са на 16 години. Ама те вика не разбират, ама те по-разбират от тебе. Ама пастира вика каза да се спасат и тогава да се кръстат. Ама те сега са по-спасени, бе хора, ще ги изпуснете. И сега плачат и двама. И не искат. И не ми говори за Господ, това е заблуд. Не ми говори. Това е получение. Брат Димитър, ти си на линия. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно тази събота. И ще продължим нашите размишления. Откровение, 20 глава, първите 6 глава. И видях, че си дошъл от небето един ангел, който държеше в ръката си ключа на бездната и една голяма верига. Той улови змея, старовременната змея, което е дяволът и го вържа за 1000 години. И като го хвърли в бездната, запечата е свърли печат на него, за да не мами вече народите преди да се свърши 1000 години, след което той трябва да бъде пуснат за малко време. И видях престоли и на тие, които бяха седнали на тях, се повели да съдят. И видях душите на ония, които бяха обезглавени поради свидетелството си за Исус и поради Божието Слово. И на оние, които не се поклониха на звера, нито на образа му, и не приеха белега на челото си и на ръката си. И те оживяха и царуваха с Христа 1000 години. Другите мъртви не оживяха, докато не се свършат 1000 години. Това е първото възкресение. Блажен и свят оня, който участва в първото възкресение. На такива втората смърт не ще да има сила, а те ще бъдат свещеници Богу и на Христа и ще сърват с Него 1000 години. Амин. Баща наш Небеси, сърдето сме Ти благодарим за днешния ден, който Ти преминава от Чебана. Благодарим Ти за всичката Твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим Ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим Ти за Словото, което си ни дал, да се получаваме от Него. Молим Очи Благи, разкрива ни Словото Исус Святия Дух, да разбираме това, което ни казва, да го вършим в нашия живот, за да изпълняваме Твоята воля. Най-сърдечно сме Ти благодарни за Господ Исус Христос, Той въживен Син, който умря заради нас на Голготския кръст. Понесе всички наши болести и немощи, но възкръсна за нашето оправдание, възнесе слава и царува до вечни векове. И Ти благодарим, че Ти не разкриваш тези истини чрез Святия Дух,
и ти се моли благослови всеки един от нас, според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. Благослови страната ни, благослови църквата си между нас, ръководи ни с духа ти и онова, което вършим, да бъде за прославяне на Твоето. Всичко това молим заради Господ Исус Христос, комуто бъде слава во веки. Амин. Бог очиства земята, оставаше един да бъде затворен и след като хвърли лъжепророкът и зарази в огненото езеро, оставаше един, кой дяволът, сатана, змеят. И той бива затворен. Бездната бива запечатана. С това Бог извършва две неща. Започва хилядогодишно царство. И вярвате ли него? Преди години имахме църквата пастирска конференция среща. Един от пастирите ме пита, какво е твоето мнение, вика, защото разсъждавахме в върху Матей 24 глава. Викам, аз нямам мнение. Бог не се съобразява с моето мнение. Той ни дава Словото. Искрение да се съобразява с Словото, а не с мнение за нещата. Сатана бива запечатан в бездната. Защо? След свършване на хилядата години ще бъде пуснат. Но защо беше изгонен от небето? Защо беше свален? Ама ние знаем от Словото, защото Бог ни е разсилил нещо. Но същността не знаем каква е. Само Бог е всезнаещ. Нито един във Вселената не е всезнаещ. Тези ангели, които отказват да се поклонят на Господ Исус Христос, и те биват изгонени. Защо? Защото Сатана се противи на Божията наредба. Ама никой не е видял това нещо, никой не е разбрал. Именно тук става изявяването на онова, което е същността на Сатана, че той се противи на Божията ред. Защото бива пуснат, а хилядогодишно царство, че с него Бог изявява какво е било намерението на Бога чрез създаването на човек, да се живее без грях. Това е Божието намерение. И ние виждаме това, че грехът е причина на смъртта. Именно през хилядогодишното царство смъртта ще бъде задържана. И тогава имаме изявление чрез пророк Исаия. Дете ще умира на 100 години. Мисля, сега не е, че 100 години много време. Ами тогава детето ще бъде на 100 години, ще е едно дете. Обаче, ето противника. А грешник 100 години ще бъде проклет. Защо? Защото се противи на Божията наредба. Чрез хилядогодишно царство Бог показва на целия свят, видим и невидим, какво е неговото намерение да се живее без грях. А
противник на това, на това Божие намерение. Вкарва грехът в света. И като бъде пуснат след 1000 години, веднага се противи на народа. Искат да завладее отново. Е, затова изгорен на народа, но ангелите, всички невидими се, вижда, че това е резултат от действието на грехът. Но става известно на целия свят. Невидим. Невидим. И тук се изпълняват тези думи, които казва апостол Павел. Чрез църквата става видими неща, които до тогава са неизвестни на людите. А чрез изявлението на църквата стават известни. Много неща се разкриват чрез църквата. И второто нещо е, това е моя версия. Аз обичам това дума, като ръководя групите разрушаване на Библията. Давам някои неща, които ги знам, които ми са дадени, но това викам моя версия. Аз мисля, че е така въз основа на Словото, но това си е моя. Става изпълняване през 1000 години причета за мнасите, записана в Евангелието от Лука, 19 глава. Мнасата, нейната стойност е 100 сребърника. Христос бе предаден за 30 сребърника. 100 сребърника. Значи около... Това е към, може би, съвременни, такова около 10 000 долара. Всеки един е получил толкова пари. Бог раздава. И Христос използва един много известен случай, който е много добре познат на израелите. Един от синовете, мисля си, ако си спомня, Архелай, отива да получи власт в Рим. Обаче гражданите пращат допълнителна делегация да кажат, това човек не искаме да царува, не искаме да им получи царска власт. И точно този случай, който е добре известен на израелите, Христос го използва за себе си. Защото ние четем, че Христос като влиза в камера с Рим, казва, мнозина мислеха, че ще стане царството, и Христос използва този случай, че царството Божие прилича какво? На благородник, който отиде да получи царска власт. И пред отиването си той събира своите слуги и им дава нас. Тя е подобна на причата за талантите, обаче с различно значение. И като се върне благородникът, какво получи царска власт? И това е Христос. Дайте ми се цар вас на небето и земята. И какво прави? Повика слугите. Елате. Какво стана? Твоята маса спечели 10 маси. Какво казва благородник? Ти владей на 10 града. Аз съм получил царска власт, царството е мое. Ти ще бъдеш съдия, ти ще ръководиш 10 града, а ти, твоята маса, ти ще бъдеш на 5 града. Еми, това ще бъде работата на вярващите през 1000 годишното царство. Ще... Каква е моята версия това? Много люди са умрели преди Христос. Много люди са умрели по времето на Христос, които не са чули благата вест, не са чули за Христос, не знаят. А те ще са спасени поради са изпълнявали законът на своята съвест. Съгласно посланието към Римляните, 2 глава, 14-15 стих,
тяхната съвест или ги оправдава, или ги осъжда. Законът вътре в тях, те са се старали да спазят този закон. И Бог ги приема. Той не, Бог не е справедлив. Защото след това ще следваме, след Святата събота, книгите е записано, там е записано нещо във всеки, за всеки един. И за нас се пише сега в тая книга. Бог пише, че сме се събрали, че мислим за Неговите дела и Той записва в своята книга. Тие книги ще бъдат разгледани по време на големия съд. И сега работата на вярващите е през Всевишното царство да наставляват, да възпиват тези люди, които са в Божието царство, обаче не знаят нищо за Исус Христос. Това е нашето задължение. Знаете ли Божия закон? Как ще наставляте тези 10 или 5 града, които са стотици вярващи, които трябва да познаят истината за Исус, че Той, благодарение на Неговата жертва, са при Него. Това е нашата работа през Христово царство. Именно това Бог ни казва. През следната години вярващите ще бъдат какво? Съдии. В Стария Завет съдиите са тези, които са ръководили живота на Израиля. И тия люди, които са въз основа на своят закон, внедрен от Божието Слово в речи, и той се старал да спазва закона, и има вече участник в Божието царство, но трябва да бъде достигнат до какво? Ами ние много време трябва да растем. Ръстът на Христовата пълнота. Защо? Ами трябва да си приличиме на нашия брат. Той е наш брат. Ами ние трябва да приличиме на него. И как? Ами като достигнем неговата ръст на познаването на Господ Исус Христос. И още нещо трябва да достигнем. Евангелието от Матей, 5 глава, 48-9 стих. Съвършенството на Бога Отца. Такива трябва да станем. Да сме ръст на Христовата пълнота, съвършенството на Отца. Ами цялата вест ще бъдем заедно. И как, нали, трябва да се приличаме? Именно това нещо е, което Бог ще използва. Бог да ни благослови. Именно за това царство се противопоставя Сатана. Той бива пуснат за малко време и веднага се възпротиви и иска да разруши Божият град. И за това ще бъде вечно осъден. И никой един от видими и невидими са може да остане със съмнение. Защо Бог отстрани дявола и го изгони от неговото присъствие? И всичко става видимо, ясно, чрез Божието царство. Бог да ни благослови. Амин. Отче святи, прави един проблем за всичко твоя благо на Христа. Благодарим ти за Господ Исус. Благодарим ти за всичката твоя милост. И ти се молим благослови всеки един от нас. Според твоята благост, според твоята благодат. Сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде върху всички нас. Домовете ни, децата ни, църквата си на това място и Христовата църква по целия свят сега и през вечността. Амин.